началото на новата седмица. Здравейте от нас. Започва лято с БНТ. Точно така. Грешката не е във вашия телевизор. Вече сме не един. Аз, слава богу, се завърна господин Щерев. Аз съм Димитър Стоянович, но преди всичко искам да кажа нещо. Той, докато беше в Сърбия, е отказал да преклони коляно пред гроба на Йосип Броз Тито. Искам да стисна тази честна българска дискуция. Такива неща се издават в ефир, но както и да. Не, ние го направихме поради ясни причини, с които с господин Стоянович знаем, но все пак уважително към всичко, както се казва, правим го с високо вдигната глава. Но, разбира се, тук и средата, най-вкусната част на сандвича, разбира се. Мария Андонова. И най-зелена. Разбира се, освен това имаме и подкрепата на регионалните центрове. Ето ги и тях. Сега се включваме от Сандански. Здравей! Али Мисанков е там. Здравей, Али! Доброто от Сандански. След малко тук в градски археологически музей на Сандански ще ви разкажем за новооткритата изложба за римското и тракийското въоръжение по нашите земи, но най-вече за лекарите и древните лекари, които какви похвати са имали те по тези начални времена на нашите векове. Ще бъде много интересно, така че останете с лято с БНТ. Добре, малко по-късно ще се включим отново в Сандански. Сега отлитаме към Русе и Теодор Стамболиев е там. Здравей на теб! Здравей, здравей! Една година мина от тежката рана, която беше нанесена на този културен институт. Голям пожар изпепели покрива и сценичното оборудване на Русенската опера. Институт с над 70 годишна история. Но, въпреки всичко, уверявам ви, хората в него продължават да работят, продължават да изнасят концерти, спектакли, както и да трупат нови заглавия в репертуара си. Какви са те и какво са ни подготвили за лятото и има ли шанс проблемът с покрива на Русенската опера да бъде решен или пък може би да последва участта на Старозагорската, която над две десетилетия не беше възстановена, ще научите по-късно в предаването. Благодарим ти, Теодор. Сега да видим и Александра Гюзелева какво ни е подготвила в любимата ни столица. Шани, здравей! Здравейте! Започна програмата Световен театър в София и тази вечер в ДНК, пространство за съвременен танц и перформанс, публиката може да гледа спектакълът Зловещата долина. В този перформанс човекът-актьор е заменен от хуманоиден робот. Продукцията е на немската театрална формация Римини Протокол. Те се занимават с актуални, съвремени и тревожни теми. За какво точно става въпрос в техния спектакъл, малко по-късно. Но да припомня, че програмата Световен театър в София се организира от фондация Via Fest. Спектаклите се играят първо тук, а след това гостуват на театралния фестивал Варненско лято. В сряда ще се срещнем с испанска формация, чийто спектакъл е посветен на фламенкото, но първо днес ще започнем с Зловещата долина. Тази вечер можете да гледате спектакъла, повече за него по-късно в прякото ни включване. Много ти благодарим, Шани. Разбира се, Римини Протокол, който ви е гледал, знае какво може страшна да се работа случи. Особено от тези, които помнят представлението на Штефан Кеги, София Карго, който се обикаляше с един камион, който беше превърнат в автобус. Всички европейски най-големи фестивали. Супер, който не го е гледал задължително. Днес обаче си имаме музикален гост и това е Калоян Куманов. Няколко думи за него. Той е артист, музикант, виртуоз с акордеона. Повече от 10 години живее в Испания, където преподава акордеон, пиано, солфеж и хор в консерваторията Лисео в Барселона. Преди 5 години Калоян се връща в България, за да създава музика тук. Добре, сега нека да чуем неговото първо музикално изпълнение с акордеон. Thank you.
В Лято с БНТ ще видите. Български научно-изследователски кораб ще плава към Антарктида. Професор Божидар Манов за 120 години от рождението на италианския режисьор и актьор Виторио Де Сика. В рубриката «Историите на стария термос» песента «Остани тази нощ». Годишнина от рождението на Астор Пиацола с Калоян Куманов. История на българското изобразително изкуство. Епохален труд с текстове на големия изкуствовед Кирил Кръстев. Издадоха единствена по рода си енциклопедия за България. Ами това са нашите следващи теми и гости в предаването. Следващите няма право няколко часа в ефира на българската национална Близо три, както се казва. Сега ще отидем в Варна, където Игор Дамянов ще ни представи един много интересен фестивал, който се състои в рибарското селище там. И съвсем неизненадващо носи името и въобще карантина. Вижте го. Да видим подробности. Карантин фестивала тази година ще бъде негово седмо издание. Ще се проведе от 3 до 7 август. Обикновено преминават вечерни прожекции. Директно на плажа, на един голям надваен екран в много романтична обстановка в едно от последните в региона рибарски селища. Карантината на плажа Сперухово в град Варна. Това е международен фестивал за късометражни филмови форми в разнородни жанрове, игрално кино, документално, анимация, експериментални филми и някои форми на видеоарт. Дава поле на изява на предимно млади автори, които това са техните първи опити в сферата на киното, но също така, редом до напълно неизвестни автори, могат да се открият и филми на много популярни режисьори, актьори и така нататък. Миналата година имахме филм на режисьор от гръцки произход Йоргос Лантимос, познат от Омара, Фаворитката. Тази пък година имаме филм, който беше номиниран в късометражната категория за Оскар. Не спечели, но достатъчно престижно е да бъде номиниран с известния актьор Оскар Айзък. Всеки може да открие това, което го вълнува. Темите са обществено значими. Имаме филми с екологична тематика. Много често задават обществено значими въпроси, но и дават и много кратки и лесни решения на тези проблеми или въпроси, които са възникнали в обществото. Дарко, как дойде идеята и защо на карантината на рибарското селище? Преди години там имаше много интереси. Искаха да съборят поредното рибарско селище, което събарят в района и да се направят басейни, кръчми, там блокове и какво ли не още. Решихме чрез съвременното изкуство да опазим фолклора. Точно и много ясно. Рибарите са фолклора в Варна. Смея да кажа колоритен фолклор. И чрез един международен фестивал, бавно, селището се превърна в един културен център. Остана си рибарско селище. Запазихме поминъка на рибарите. От друга страна, самия фестивал направи селището много известно по цял свят. Годишно участват 3000-3500 творци от над 115-14 държави всяка година, които дават творбите си в подкрепа на опазването на рибарското селище. Започнаха промени в момента в селището, общината пусна инфраструктура, даже заради значимостта на международния фестивал асфалтираха и отпредия пътя с един хубав асфалт. Ще видим колко ще е траен, дай Боже. Във всички случаи фестивала оказа много благотворно влияние и върху местната общност, рибарите, и върху младите хора, които повечето от тях даже не бяха стъпвали на другия бряг. Самата местност се казва Карантината. Рибарското селище носи името на Карантината и решихме, че фестивала по същия начин ще бъде едноименен.
тази година какво ще се случи? Миналата година имаше отново фестивал, отпуснаха се мерките, тази година имаме повече възможност, но какво ще има тази година и колко дена ще могат хората, посещаващи Варна, както и Варнали, да гледат качествено кино? Традиционно и тая година фестивала преминава в 5 фестивални вечери. С голяма радост констатирам, че има вече ревност на публика на нашия фестивал. Специално на късометражното кино, винаги съм си мислил, че това изисква някаква специфична така нагласа на гледане, отколкото е едно пълнометражно кино. Но наистина тая публика се възпита от фестивала. Има хора, които от цяла България пристигат специално за фестивала. Има хора, които вече работят, учат, които са контингент от нашата школа. Били са бивши възпитаници на школата. Така правят, така си планират нещата, че да си ползват отпуската точно по време на карантината. Благодарение на тях, нали, се извършат и тези преводи на толкова филми. Тази година в селекцията имаме 35 селектирани късометражни филма, но годишно получаваме, имали сме в най-силните години, сме получавали около 3500 кандидатствания за фестивала, което е страшно много. Тази година фестивалът Карантината ще се проведе от 3 до 7 август в град Варна. Успоредно с това, с наши приятели успяваме да организираме изнесени издания на фестивала. Проведахме изнесено издание в Велико Търново. Ще направим изнесено издание в село Лозенец. Всяка вечер преди филмовите сетове, по 40 до 50 минути, има по една качествена джаз група. И тази година 5-те вечери ще бъдат с качествени музиканти. Много е важно да кажем, че фестивалът се провежда при вход свободен и няма търговска или стопанска дейност. Екипа работи на доброволна начала изцяло. Така че това, което правим, е достойно за подражание във всичките му форми. Ами така, наскоро стана известна една новина, че най-накрая България ще има свой собствен изследователски кораб. Еми, бихме казали, че това е голямо постижение, плод на така големи усилия, защото с този изследователски кораб ще може да се плава към Антарктида. Повече за него естествено ще разберем от професор Христо Пимпирев. Здравейте, добре дошли при нас. Това е голяма новина, съобщаваме тук. Това е плод на многогодишни усилия, нали така, професор? Да, между другото, канал е много съобщи за пръв път новината. Така, че... Знаем, но сега искаме да си поговорим повече. Да, разбира се. Как се стигна до тук и не случайно казваме, че са плод на наистина дългогодишни усилия от ваша страна. Кога започна всичко така, което направихте по работата за този кораб? Еми, когато една държава има сериозна полярна научна програма, когато има база в Антарктида, нормално е да има някакъв плавателен съд, който да обслужва научните изследвания. Ние се бориме за тази кауза повече от 20 години. Ако бъдем честни, България има един научно-изследователски кораб, но той не може да излиза от териториални води, така че той не може да мине не ви върши от работа. Босфора. Да. И по този показател за науката, защото знаем, че науката в Европейския съюз е много така на почет и доста добре финансиране, България доста изостава, тъй като ние нямаме въобще и не сме имали кораб научно-изследователски, който да плава в световния океан. И световния океан ще изхранва човечеството. Той е 2/3 от повърхността на Земята. Освен това и ще стига до Антарктида. Това няма, ето, това е не се е случвало. Това е най-важното, че ще имаме собствен плавателен съд, който може наистина да отплава и да стигне до там. Нали? Това го отличава от другите. Да, разбира се. Това е много голям все пак късмет, че намерихме такъв кораб и това е благодарение на нашето сътрудничество с Висшето военноморско училище Николай Йонков Вапцаров във Варна, защото все пак когато имаш един плавателен съд, той трябва да се стопанисва от хора, естествено, които разбират от кораби.
примерно досегашния кораб академик, той е се стопанисва от Океанологския институт във Варна, но все пак учените не разбират от кораби. Така, а че... няма и защо. Вие разбирате от вашата си работа. Казахте, че вече корабът си има име. Как се казва той? И въобще как става... Но все пак беше дълъг процес, защото все пак закупуването на този кораб, е първо е норвежка изработка, направена в Норвегия за Северно море, което гарантира, че ще може да се справи с водите с леда долу, Южния океан. После е претърпял, той е научно-изследователски. Това е, че не е някакъв рибарска шхуна, която да бъде преработена в научно-изследователски кораб. Той си е научно-изследователски кораб, който е закупен от руски корабособственик за Южен поток. Тоест вътре са всички приспособления за... Когато спря Южен поток, този кораб изведнъж стана арестуван в Варненското пристанище. И така намерихме, че корабособственика все пак беше готов да го продаде и го закупи българската държава в лицето на един консорциум по националната пътна карта за научна инфраструктура, защото това е една научна инфраструктура, плаваща научна инфраструктура, която и ще генерира средства, тъй като много държави търсят да използват и да си платят подобни ресурси, за да могат да се използват само, в края на края. Само ще добавя, че турците, които изследват Антарктида и ще открият база скоро, до сега наймаха един чилийски кораб, само от Кинг Джордж за един месец до един остров там и плащаха $1 милион за този кораб. За това, че го използват за един месец. Да. Така, а нашия колко струва? Нашия струва 1 милион и 200 хиляди лева. Лева. Тоест сравнително ефтино сме го закупили. Не, той не е нов кораб, е един нов такъв кораб. Няма да струва такива пари. Доста струва десетки милиони евро, но все пак ще ни върши работа. Макар и стар, България ще влезе на световната научна карта, на световния океан, ще влезе в Еврофлит, която е организацията на научно-изследователските кораби на Европейския съюз. Ние до сега не присъствахме на морската карта на света. Добре, колко кораба имат нашите съседи, за да можем все пак да направим и някакво сравнение за нас? Ми, Румъния има два научно-изследователски, да не говорим за Турция, която има поне 5. А ще се използва ли за нещо друго този кораб, освен да обслужва нашите експедиции? Нашата цел е той да бъде оборудван много добре с научна апаратура. Той за сега има базовата научна апаратура, но ние ще кандидатстваме по проекти на Европейския съюз, които се дават средства за научно оборудване и фактически както беше за търсенето на тази черната кутия с една апаратура, ако имахме кораб с такава апаратура, тя щеше много по-бързо и по-лесно да бъде намерено. Освен това ще бъде използван при спасителни операции, при замърсяване, които стават в Черно море. До сега стана една авария в Констанца, в петролния завод в Констанца. Ако стане разлив, също ще може да помага. Той ще участва и в лятото. Когато тук е лято, там е зима и няма да седи на Антарктида. Разбира се, той тук ще работи по научни проекти, по проекти на Министерство на околната среда и водите. Той ще бъде на българите. На пълно разположение на българската държава. Да. Той ще бъде непрекъснато във вода, както един самолет. Той никога не седи на летището. Той винаги излита и завръща. Какъв е екипажът, който трябва да обслужва този кораб? Екипажът ще бъде към Военноморското училище. Това е 20 души екипаж. Вече има капитан, който е капитан втори ранг. Но другото е, че той има места, каюти за 40 души пасажери. Да. Това са учени, журналисти. Стигаме до най-важния момент с собствената логистика и превоза на хора към Антарктида. До сега едни сложни неща се извършваха. Говорили сме с вас тук в студиото. Отидете до Чили, доколкото си спомняме. До Чили, пас стоите, чакате кораби. Да. Сега как ще стоят нещата с превоза на хора, оборудване, екипировка? Първо ще бъде изключително лесно и ще може да си вършим много по-качествено работата в Антарктида. Мене, така като гледам малко визионерски,
след няколко години този кораб ще отиде и на север, в Арктика, защото Арктика е изключителен приоритет на Европейския съюз. Всички други изследователски кораб ходят там. Така че този кораб ще тръгва от Варна. Ще тръгна от Варна. Първото му плаване ще бъде от Варна. И само оттам ще тръгва. Той там му е стоянката фактически. Ще мине Босфора, Дарданелите, Гибралтар, ще пресече Атлантически океан, ще спре да зареди в Буенос Айрес или Рио де Жанейро, ще отиде до Огнена земя, до Ушуая или до Пунта Аренас, откъдето се отправи за Антарктида. Цялото това плаване ще бъде 40 дена от Варна до там. Като ако има проекти научни в Световния океан, ще изпълнява проекти за изследване на рибните запаси. Зависи какво предложат зависи учените. Зависи какво има да се върши. Да. С пълна натовареност ще и бъде този кораб. И след това от Пунта Аренас или Ушуая, където ще зареди последно, ще се отправи през пролива на Дрейк, ще стигне до българската база, където ще зареди, разбира се, той ще носи материали, храни, полярниците ще ги закара. Ако има научни проекти в съседни острови на Антарктическия полуостров, с чужди учени също ще върши така научна работа, след което ще се върне пак до Ушуа или Пунта Арена, ще вземе нова група учени, ще върне старите, така че ние ще бъдем много мобилни и една много качествена на световно ниво наука ще се прави с този кораб, който вече има и име. Ама айде да стигнем до това име. Кажете ли името, ви попитах по-рано. Най-накрая. Три пъти ура за новия ни кораб, който се казва... Еми, кораба, когато вече стане абсолютно наша собственост, подписан е договора с предишния корабовладелец Руснака, трябва скоро да дигнем българския флаг. Смятам на една церемония да направим, как се сваля руския флаг и се вдига българския флаг. И фактически една комисия, тъй като кораба ще се управлява от консорциум към Националната пътна карта за научна инфраструктура, тъй като това е научна инфраструктура. Той е съставен от Софийския университет като институции, Българския антарктически институт, тъй като все пак ще изследва и Антарктида, и Висшето военноморско училище, да, в Варна. А тук искам да добавя, че той ще обучава и кадрите на военноморското училище, защото военноморското училище прави едни от най-търсените в света морски кадри въобще. Това е някъде в първата тройка на висши военноморски училища, които обучават свои морски кадри. Гръцките капитани и това учат в нашето военноморско училище. Така че той ще има и такава задача, и образователна. Една комисия от тези три институции се събрахме, защото ние имаме една нова рожба, те трябва да има име. Да, и трябва ясно кръщението да бъде и, факт. Обявихме официален конкурс чрез БТА, който насякъде беше разпространен. Получихме над 250 предложения за наименуване на кораба. Кажете ни някои от най-интересните и после на финал, как се казва? Не, има всякакви предложения. Примерно, има предложение като вълнобор, примерно. Вълнобор. Има храбър. Нали, има един кораб, един от най-така известния заслужил български кораб е Дръзки. Защо бъде да бъде храбър, нали? Разбира се, да не говоря, че има Христо Ботев, Левски. Това ще да попитам, примерно Лили Иванова имаше ли? Разбираше, не, Лили Иванова нямаше. Не върви за тактически. И толкова огромен кораб. Но, примерно, много свети имаше наши царе, като Симеон Велики, като Борис. И вие на кое се спряхте? На кое име се спряхте? Една от основната ни цел беше така и което предпочетохме, е, че този кораб е научно-изследователски. Затова избрахме Кирил и Методи. Свети, свети Кирил и Методи. При това такъв кораб, такова име на кораб няма досега. Те са символ на нашата наука, на нашето образование. Той ще има и образователни функции, ще помага българската наука да бъде на световната карта, така че
Кирил и Методи си заслужава. Аз ви предлагам. Да. Нали знаете, по правилник трябва да бъде написано от едната страна името. Значи от едната страна го напишете на глаголица, от другата на стара кирилица. Там има все пак някакъв баланс. Да, може, разбира се. Разбира се. Кой е разбрал, разбрал. Кажете ни само на финал сега в момента какви са температурите на нашата база. О, в момента там е зима, нали? В момента е люта зима, там е дощ. Полярна нощ, виелици, слънцето не се показва и температурите са от порядъка на минус 30, минус 35, минус 40, докато в центъра на Антарктида са вече към минус 85. Да. Така че ние, когато е това лято, нашия кораб ще бъде тук да върши работа да. В Черно море. Наближава следващия сезон. Януари-февруари обикновено потеглят експедиции. Тогава ли е по-топ? По-рано ли ще е този път? Не, те ще тръгнат ноември първата група, защото искаме да започнем сериозното строителство на новата научна лаборатория. Като имаме кога кораб, го чакаме това нещо? Да, но този, те ще тръгнат с традиционния ни транспорт на нашите приятели, ще се молиме пак за транспорт от аржентинци, испанци, чилийци, но имаме така плановете са ни и пътната карта, какво ще прави този кораб, е да прибере експедицията, т.е. да тръгне някъде края на януари, началото на февруари и в началото на полярната зима да прибере всички наши полярници. Разбира се, на този кораб ще има и много журналисти да отразят първото плаване на този на кораба, да. Само ще кажа, че преди 15 години на техния испански научно-изследователски кораб Хесперидес, единия му курс, който беше в края на експедицията, беше само с журналисти. От всички медии и след това в Испания една година се говореше колко е велико Испания да бъде на Антарктида. Така че ние като имаме кораб, разбира се, че първия му рейс... Да, ние разбира се, ще го отразим. Ще си помислим. Аз не говоря въобще за себе си, аз на такова нещо не мога да се кача 40 дни. Дори на кораб, наистина. Абсурд. Да, да, аз съм с тежка, сериозна морска но болест. Помисли. Може да научен. Не чак 40 дни, може от... големия научен интерес, дори това не те кара да отидеш към Антарктида. Караме, Стефане, но знам какво ще се случи. Истина ли? Да, това ще е постоянно. Това е професор. Професор, благодарим. Както се казва, честита придобивка и така да плава леко и безаварийно. Благодаря. Ние, между другото, ще ви изпратим както традицията повелява. С музика и то не каква да е, ами с едно парче, което се казва как? Робинзон. А, така. А, ето за нас. Направи справка и избра най-прелесния къс земя. Йо-хо-хо, той опитно има око и знае старият моря. Най-търсен е слънчев бряг. И мистър Робинзон Крузо написа мъничко писмо. Бутилка адрес България, Бургас. Там пишеше едно легло за мистър Робинзон Крузо. Ще бъда с модата в крак и ще летувам слънчев бряг. Гладил своята бледа.
неземна красота. Дойде време и за първото ни включване. То ще бъде от археологическия музей в Сандански, който чества 85 години от създаването си. А ние сега подробности ще научим от колегата от телевизионният ни център в Благоевград. Али Мисанков е там. Здравей! Гледаме те сега с подробности. Здравейте! Много тайни крият древните земи на днешен Сандански. Градът е бил наричан градът с най-много дълголетници в древната ни история. Всичко това се дължи на тогавашните лекари, които са имали много страхотни и невероятни похвати по това време. Подробности за това ще научим от археолога доктор Светла Петрова. Тя ще ни разкаже за начините, по които тогавашните лекари са се справили с пандемиите и какви са били точно техните похвати. Доктор Петрова, здравейте, кажете ни първо, хората, които идват тук в музея в Сандански, какво могат да видят? Здравейте, хората, които идват в музея, могат да видят древната история на града и неговата околност, която е повече от 3200 години назад във времето. Освен това могат да разгледат не само музея, но и археологическия комплекс, ранохристиянски археологически комплекс, който е от две базилики с епископска резиденция и станала вече доста известната базилика, така наречена епископска базилика, целият комплекс, който е с площад, с атрии, с баптистерии, т.е. място за кръщаване. Разкажете ни малко повече за тези древни инструменти и похвати, с които са лекували тогавашните лекари и хората, и как така Сандански е бил градът с най-много дълголетници? Разбира се, градът е бил с много дълголетници, наистина, затова знаем от един от историците, живял по времето на император Хадриан, нарича се Флегон от Тралес, който съобщава в своя труд за дълголетниците, съобщава няколко имена на хора на много почтена възраст, изключително по нашему вече столетници, от Партикополис, т.е. от града, който предшества съвременния град Сандански. Освен това, идеята за изложбата се роди по няколко причини. Епидемиологичната и пандемична обстановка в страната и не само в страната, в целия свят, а също така и наличното въоръжение, което успяхме да систематизираме във времето точно на пандемичната обстановка, ни даде основание да се зададем въпроса дали само въоръжението предизвиква нужда от лечение. Ние знаем от сведенията на историците, живяли в елинската епоха, в римската епоха, знаем за много пандемични кризи, които те описват като чума, но съвременните медици, съобразно симптомите, които те са описали, определят една криза като една от пандемиите като тиф, друга като едра шарка, трета може би наистина като чума. Известни са доста чумни епидемии. Как тогавашните лекари са лекували тези пандемии? Доколкото знаем, тогава ваксини не е имало. Разбира се, не е имало, но вероятно е имало билки, които може би не всички знаем свойствата на тези билки, да по-голямата част, разбира се, се е известна, но тогава основно на билки, на минерали, на растителни масла, те са стривали, можете да видите в една плочка, те са стривали всички тези съставки, пропорциите са знаели само те, вероятно са се предавали от поколение на поколение, и са създавали уникални за времето си лекарства, разбира се, с които, разбира се, са се борили не само с раните, предизвикани от войни или от занечийска работа или от някаква друга дейност, но и именно в такива пандемични. Благодаря ви. А сега отиваме към други ни събеседник, Антония Кочева, която отговаря за културния отдел към археологическия музей в Сандански. Здравейте! Доколкото знаем, вие работите с деца. Разкажете малко повече какво правят малчуганите в музея, като дойдат тук. Здравейте! Преди 4 години в нашия музей създадохме програмата Музеят Дом за децата ни.
Идеята ни беше да накараме децата да се чувстват добре, да ни посетят, но не само това, и да научат много неща. Затова първото, с което започваме, когато децата идват при нас, е да ги учим как да разгледат един експонат, какви въпроси да си зададат. Всяка една възрастова група е различна, така че всяка една програма е различна. Започваме с деца от детската градина и успяваме да обхванем доста голям възрастова група, като стигаме до гимназиалния курс. За тя пък сме подготвили специален клуб, който се нарича «Приятели на историята», където каним различни преподаватели в университети да им показват един нов поглед към историята и към археологията. Има ли интерес от малчуганите към артефактите тук, които вие съхранявате и показвате? Интерес има. Важното е как го покажете, важното е какво ги накарате да правят. През нас са минали за тези 4 години над 7000 деца, като всяко едно дете не просто е посетило музея, е участвало в част от нашите инициативи, правило е нещо, било е част от програмите. Благодаря ви. Сандански е един от най-топлите градове в България, но тук в археологическия музей е доста хладничко, така че хората, които имат път на само определено, трябва да го посетят. Много ти благодарим, Али. Чудесно беше този разказ. Така веднага възбужда някакъв интерес човек да запали колата и директно да отиде там. Благодарим много, Али. Ние след малко ви оставяме в ръцете на Дими, но преди това прекъсваме за кратко. Сега отиваме при Александра Гюзелева, която е в зловещата долина. Здравей отново, Шер. Здравей, Дими! Зловещата долина ще се играе тази вечер в ДНК, пространство за съвременен танц и перформанс. След това ще гостува в Варна. Повече за спектакъла сега ще поговорим с Мира Тодорова, която е директор на ДНК. Всъщност, гостуването тук на Зловещата долина, това е продукция на немска формация, която се нарича Римини колектив, е съвместно с съвременен театър София и програма на ДНК Мигриращото тяло. Здравейте, Мира. Здравейте. Може би да започнем направо първо със спектакъла, защото ето тук е единственото, главното действащо лице. Това е робот. Да. Откъде идва заглавието Зловещата долина, ще ми разкажете вие. За малко да объркам при представянето тогава зловещото тяло. Може би грешката нямаше да бъде и грешка, кой знае колко. Но какво се случва в този спектакъл? Спектакълът е изключително интересен, доста смущаващ по някакъв начин. Автор е Томас Меле, заедно с Штефан Кеги, който е част от Римини протокол, този театрален колектив. Томас Меле е автора на текста и всъщност прототипа на този хуманоид тук. Тоест, хуманоидът има неговото лице, неговата фигура. Буквално всичко. В смисъл, всичко. До най-фин детайл е възпроизведено тялото, мимиките, жестовете на Стефан Меле. На Томас Меле. Томас Меле. Да, който е автор, да, автор на текстове, на книги също така. И всъщност идеята на заглавието идва от едно понятие метафора, въведено през 70-те години от един професор по роботика, японски професор Мори, който нарича зловеща долина на това смущение, тази тревожност, тази невротичност, която прекаленото приближение на един робот до човешко същество предизвиква във възприятието на хората. И то даже се определя в проценти. До 70% на приближение това би могло да бъде така възприето спокойно и нормално, но отвъд тази граница в хората вече настъпва едно смущение, объркване, този тип uncanniness, тази зловещност на възприятието, което всъщност така води началото на идеята и на този спектакъл. Тази тема многократно е интерпретирана в киното, в научната фантастика, но тук имаме театрален перформанс, който поставя тези въпроси и върху какво се фокусира. Върху кои от тях, за това смущение, тази толкова голяма прилика. Да.
Ами всъщност въпросите са много и спектакълът може би само отключва тези въпроси, които всички зрители биха си задали в най-различни аспекти и така на реалността. Интересно да се каже, че самите Римини протокол винаги се занимават с документален театър, винаги с някакви много така важни проблеми, тревожни на действителността, на съвремието и навлизането на технологиите и тази трансхуманитарна революция, за която се пише и говори от години, е факт вече в нашата реалност. Специално този спектакъл, според мен, се занимава с, може би, с идеята за къде всъщност, какво е съвършенството, какво е първо, какво е човешкото, какво значи идентичност, дали всъщност човешкото не е именно в нашите природни накърнености, в нашите проблеми, в нашите психофизически, емоционални недъзи, едва ли не. И не са ли те несъвършенства, които, спрямо уменията на именно, един за които са създадени всъщност машините да ги усъвършенстват, да ги не подобрят, но къде остават красотата и ценността и дали всъщност красотата не е в тази случайност на природата, която пък според мен до голям степен легитимира всички специфични, различни наши човешки характеристики, проблеми, недъзи, което отваря един голям проблем, за който и се разказва и в според мен през историята на Алан Тюринген, за която става дума и в спектакъла, който всъщност измисля така или иначе компютъра или машината, или той е един от първите много сериозни и талантливи визионери, които измислят машината, която в последствие бива вкарана в цивилизацията, за да подобри нашите несъвършенства. И той самия, бивайки хомосексуалист по това време, нормата тогава е смятала това за болест и всъщност те са започнали да лекуват тази болест, което е довело до неговата тежен край, до неговото самоубийство. Всъщност къде е идеята за нормалността и съвършенството и дали една машина съвършена не е по-добра, по-красива, по-ценна от нас с всичките наши проблеми. Нашите зрители, докато говорихме, видяха и съпътстващия трейлър, който представи част как е бил създаден работа на сцената. Няколко думи за Римини протокол. Споменахте, че те винаги се занимават с актуални, тревожни въпроси. Те са немска формация, съществуват от 2000-та година горе. Да, именно те са трима човека, които са били съученици, да кажем, от едно училище Гисен за приложни театрални науки, практици и теоретици, които от тогава работят заедно или по-отделно в най-различни проекти. Винаги обаче, така, обръщайки се, полемизирайки действителността и съвремието на сцена или извън сцена. Всъщност много често техните спектакли са някъде извън сцената. Много често всъщност те не ползват сцена актьори. Изобщо. Да. Както и в случая. Те имаха един много интересен проект преди години в София, Карго София, който се занимаваше с публиката, беше в ни огромни камиони, такива за пренос на товари. Те се занимаваха пък с тези проблеми. Имат всякакви невероятни и много интересни проекти, част от които и този. Да, виждаме го тук. Почти свикнах с неговото присъствие. Верно е, че той в момента не говори, не действа. А вчера вече се играе един спектакъл. Тази вечер всъщност ще има две представения на Зловеща долина от 18 и от 8.30, 20 часа и 30 минути. А как реагираше публиката вчера? Публиката след спектакъла е поканена да разгледа работа. Mm-hmm. И всъщност тя беше доста така, не бих казал впечатлена, но много озадачена. Да, и се задаваха доста въпроси. И любопитството мисля, че надхвърли моите очаквания. А то наистина е дори аз, която съм част от екипа и познавам представлението, нали, аз за първи път го гледам на живо реално. Mm-hmm, mm-hmm. И бях доста, както видяхте сутринта, трябваше да му махна кълъв от главата и това също ме смути до голяма степен. Да кажем за зрителите, беше покрит, да се предпазва, да. И е смущаващо, всеки допир, всеки досек. Да, той е с гласа на Томас, с неговите мимики и жестове. Просто е невероятна тази прилика, разлика и започва да се задават въпроси докъде е границата, може ли докъде се прехвърля тази граница и до какво може да се постигне през
това наподобяване на човешкото. И това са много въпроси, етични, морални, естетически и всякакви, емоционални. Много въпроси, които си задаваме и ние тук с вас, но, както разбираме, добре да се дойде и да се види, защото тогава въздействието е съвсем различно. Днес от 18 часа, след това още един спектакъл от 20 часа и 30 минути и после спектакълът гостува в Варна, Варненско лято. Това ще се случи на 8 и 9, така че и публиката там ще може да го види. Само с едно изречение, какво предстои на ДНК? Един друг много интересен проект, пак част от мигриращото тяло, който ще случим към края на годината, е спектакъл Гала на един от големите така прими на световния съвременен танц Жером Бел. Спектакълът ще е много интересен, понеже също няма да участват актьори. 20 човека ние трябва да съберем от най-различни профили, социални групи, възрасти, с физически различия и да качим на сцена и да продуцираме спектакъл по концепция и хореография на Жером Бел с негови български асистенти. Смятам, че ще е изключително интересно и пак много различно преживяване. Благодаря много, очакваме го с интерес. А Зловещата долина тази вечер в София, 8 и 9 във Варна. Благодаря много. А сега Лято с БНТ продължава с музикално изпълнение, с това на Калоян Куманов и Борислав Гълъбов. Поздравление за това изпълнение. Ние с професор Манов сме тук в студиото и ще перефразираме един израз от българския прекрасен филм Изпити по никое време. Къде е цигулка, къде е гадулка, за да осъществим преход към нашата тема, която е изцяло кинаджийска. Други ден, по-скоро на седми, ще се навършат 120 години от рождението на гениалният за нас двамата поне Виторио Де Сика.
Професор Манов е тук малко по-рано, тъй като му предстои утрешно пътуване в неприветливия град Кан, където ще се проведе най-после отложения фестивал на киното. Здравейте, професоре. Добър ден. Велики артист, бих казал Виторио де Сика, артист в най-широкото понятие. Еми, той е толкова много неща, че... Защото да. Той е еднакво продуктивен и с изключителни резултати и талант, както в театъра, така и в киното, а и други прояви на такъв тип изкуства. Но актьор, също така прекрасен актьор. Ма тъкмо това да кажа, че за зрителите... Извинявайте, изпреварвам. Вие, нищо, ама, нали, ма то за него си да заслужава рипа. За Виторио де Сика. Неговия живот преминава в века на киното. Роден е 6 години след откриването на кинематографа и всичко оттам насетне за 73-74 години житейски път. Той има, забележете, 162 роли като актьор пред камерата и 36 филма като режисьор зад камерата. Въобще не споменаваме броя на режисираните от него театрални постановки. Да, защото той се снима инцидентно още 16 годишен, т.е. 1917 година в един ням филм, аферата Клемансо по романа на Александър Дюма Син. Филм, който тогава има озвук, Европа се интересува от тия неща, той е бил министър-председател Клемансо. Но това е остава малко инцидентно, да, той е съвсем младо момче. Театъра, да. Но 20-те години и по първата половина от 30-те той активно работи в театъра. 20-те години в чужди театрални трупи, където фактически се учи на този занаят. И то е тежка руска школа. Също дълбоката да руска школа, да. За това ще стане дума малко по-късно, когато добре. Говорим за генерал Деларовере и неговото изключително, връзка, да. Изключително актьорско майсторство. В 30-те години той вече прави собствена театрална трупа с съпругата си и негови приятели, които играят изтощително, защото с това се хранят. Това е хляба. Предимно леки комедийни пиески, но и пиеси на Бумарше. А като така. Режисьор в техния театър гостува Лукино Висконти, бъдещия велик Висконти. Тоест, това е незаменимата театрална школа, която за един актьор, а и за режисьор, е наистина незаменима, защото живия спектакъл, където всяка вечер можеш да провериш своите художествени идеи и собствената си готовност да ги осъществяваш на сцената, после на екрана, е незаменима школа. И ето наче идва сложния период. Войната, да. Тя е тази, която обръща сложния период на войната, когато всичко в, не само в италианското кино, в целия социален политически живот се размества и 1944 година войната още не е свършила. Виторио де Сика и Чезаре Дзаватини, великият Чезаре Дзаватини, правят един филм «Децата ни гледат». Един филм, който тогава изненадва, защото фактически едно предмостие към много скоро след това от прищилата се вълна на италианския неореализъм. Тук си заслужава няколко думи в исторически план. През тези години, особено през войната, италианската филмова индустрия произвежда предимно развлекателни филми, които са лековати салонни драми, будуарни мелодрами. Младия Мусолини, Чиночита, така, това са нали... годините на въодушевлението, когато екрана иска да насити в сложните години на войната с развлекателно кино. И както казвам, салонни драми от високото общество, будуарни мелодрами в елита. Този период на киното много удачно е наречен иронично кино на белите телефони, защото тогава е било изключително модно само елита и високата аристокрация да си позволи скъп бял телефон в вилата или на брега на морето. Но тази ирония на белите телефони скоро намира своя алтернативен отговор, когато именно, като прищен бенд, започват филмите на неореалистичната вълна, начало с Роберто Русалини, Рим открит град Пайза, Алберто Латуада бандитът, Лукино Висконти, Земята трапери и за мен лично най-великият филм на неореализма, Крадци на велосипеди, на Виторио де Сика, 1948 година. С две думи. Защо неореализъм? Ами да, защото това кино коренно обръща представите на зрителите за онова, което се случва на екрана. Камерата се обръща към всекидневието и темите на обикновения човек.
пролетарските квартали, задния двор, изнорените селски труженици. Унази мизерия Италия след войната е в тежка икономическа криза, гигантска безработица, глад. И това, което не е показвано на екрана, изведнъж излиза като свежа вода в пустинята. Всички се втурват с огромен интерес и желание. Споменах Роселини и Латуада, Висконти и все още младия тогава Виторио Де Сика, тъкмо в тази посока. Италианският неореализъм е наистина най-силното явление в световното кино. Не само италианско и европейско. Световното кино след войната. Той не излиза на празно място. Изследователите много аргументирано твърдят, и то е видимо, че корените на неореализма са в италианската реалистична литература от началото на века, наречена веризъм, от латинското веритас, истина. И разбира се, знаменитият Джовани Берга, неговия роман «Семейство на Лаволя», където реалистичната тенденция изважда на екрана, в случая тогава в литературните страници, неподправените истини за човека, неговата собствена психологическа вселена и трудното битие в социалния статус. Тъкмо това нещо плюс влияние на документализма на Дзига Вертов, този руско-съветски документален период от 20-те години и до някъде британската документална школа от 30-те години. Това се вплита в една много могъща и социално потребна екранна филмография, която големите режисьори успяват да доведат до най-високата си точка. Тоест, Виторио Де Сика дори да беше направил тези свои филми, за които стана дума, но те продължават изключително плодотворно сътрудничество именно с Чезаре Дзаватини, който е като бащата на италианския неореализъм, с същия Виторио Де Сика и режисьорите, които споменах, продължават двамата през 50-те години с филми като «Чудото в Милано», «Умберто Д», «Златото на Неапол». Ще покажем и от тях тези шедьоври. Да. Велики шедьоври с изключителни качества филми, които са завинаги в световната класация на забележителното кино. Така че Де Сика се утвърждава като режисьор от тази нова неореалистична школа, но той никога не забравя своята актьорска кариера. Снима каквото снима зад кажем, камерата. Нека да кажем, е невероятен от гледна точка на актьорската кръвта. Но излиза пред камерата, той се снима изключително много. Канят го. Той се снима по 3-4-5 филма всяка година. Да. Как се правят 162 филма? А защо го Сигра? Канят? Изключителен актьор. Сега друг въпрос е, че той е красавец. Не е достатъчно. Познаваме много красавци. Естествено, разбира се. Но той, освен другото, има обаяние, чар, екранна свобода и всичката тази красиво-артистична природа, екранът обича, харесва. И той става и любим актьор на редица от големите режисьори по това време, като Луиджи Коменчини и Серджо Корбучи и другите, Дино Ризи. Дино Ризи, те, те го канят непрекъснато и го снимат, защото знаят, че този актьор в кадъра изнася филма им. Така че той паралелно трупа тази своя огромна кариера, плюс безспорен опит, който доразвива по-нататък. И разбира се, трябва да споменем и тези успехи, които не са само в касовите сборове на жадните за добро кино италианци и европейски зрители. Той е увенчан с много награди и отличия. Паралелно с това да кажа, че защо? Защото той успява, наред с тези велики филми, за които стана дума, той успява с целия финес на своята артистична природа да прави и филми, които се харесват от широката публика, имат огромен търговски успех. И тук веднага да кажа поне два филма. «Вчера, днес, утре» и «Брак по-италиански». С кого? София Лорен и Марчело Мастрояни. Е, когато тези двамата са на екрана, а зад камерата е Виторио Де Сика, резултатът е бляскав, наградите безброй. Първият, който споменах «Вчера, днес, утре» има Оскар за чуждоязичен филм. «Брак по-италиански» има номинация за Оскар. Да, номинирана за Оскар. Така че Де Сика се утвърждава и пред и зад камерата като равнопоставен талантлив артист. Ами да кажем също, че дори неговите най-тежки социални драми всъщност са изключително гледани, защото той се умява социалния проблем, социалната въпросителност и битовостта, за която говорим, тя е част от неореализма. Той успява да ги направи небитови, той успява да ги направи фантазия. Той ги вкарва в чисто човешкия рефлекс на естественото достоверно преживяване. Краци на велосипеди. Безработен баща, иска да изхрани семейството си,
намира работа да разлепва афиши с един велосипед, обаче още първия ден му открадват велосипеда. И оттам започва. Колко прост сюжет. Колко прост и ще кажеш сега пък какво по толкова. Е, да, обаче... ама ето, че тук талантливият артист, когато пипне нервът на вечните хуманни стойности, на човеколюбието, на човешката солидарност, на отчаянието, на безнадежната борба с живота, всичко това поднесено по неповторим начин. Любопитно е да кажем, че той снима в натура, разбира се. Изцяло... Снима непрофесионални актьори в краси на велосипеди. Нали, ако не говорим за Лоренц, ще говорим за Чучарка след малко. Да, по-късно Чучарка и така нататък, но в случая за краси на велосипеди, на професионални изпълнители, дори момченцето, синът на безработния баща, Бруно се казва в екрана, казват, че той го е намерил съвършено случайно. Когато снимат на улицата, винаги се събират тълпа любопитни зяпачи. Снима се филм. И в тази тълпа от зяпачи той вижда едно момченце с огромни любопитни и тъжни очи. Взима го и то става партньорът в централна роля Бруно детето. Изключително око за талантите има самия Десика. Той не е един и двама, които е провел в кинематографичния десетки път. Десетки са. Но за да направим и другата парабола към неговата артистична кариера, искам да спомена два филма. Вече стана дума за генерал Деларовере. Филм на Роберто Роселини. По-късно, 59-та година. Сега ще го пуснем, за да го видят в целия му блясък. Това е велик филм, в който актьорът показва всички възможности на таланта си, защото играе в два плана. Сюжета с две думи. Дребен италиански мошеник лъже родителите на един затворник, че е полковник от армията и може да измъкне сина им от затвора. Лъжи ги за пари. Обаче гестапо го надушва, това е през войната, гестапо го надушва, хваща го и той, за да отърве кожата, сключва сделка да влезе в затвора под фалшивата самоличност на генерал Деларовере, който е легенда на италианската съпротива. Влизайки вътре, да бъде провокатор и да разкрие друг важен функционер на съпротивата. Тоест, през целия филм Десика е принуден да играе два плана. Да играе самоличността на собствения си персонаж и на другата, подменената самоличност на генерал Деларовере. Това Станиславски нарича втори плани пронизващо действие, сказно е действие. Защото удоволствието за актьора, а за зрителите да гледат двама персонажа в едно субективирано лице на актьора е незаменимо. Той през цялото време играе това, което ние знаем, но другите персонажи затворниците не знаят. И той пред тях играе едно, ние знаем другото. И тези два плана са в великолепна, гениална синхронизация, което може да изнесе велик актьор. Тъй като времето ни естествено няма да ни стигне, все пак да кажем за Чучарка, защото това е един от много любимите филми, не само на мен, но този филм е една илюстрация, че Десика има изключителен усет и вкус към драматургията. Когато работи с Чезаре Заватини, но той по-късно работи с Едуардо де Филипо в Чучарка Алберто Моравия. Той умее да извади от драматургическия текст това, което е дефинитивно важно за времето, периода, епохата и да го вкара в индивидуалната съдба на тази прекрасна София Лорен. И колко рядко има, позволете тази скоба, професор, колко рядко има такива филми, които с такава любов, с такова познание на женската психология успява да влезе. Той познава и отличен опит. Да. Но всичко това понесено на екрана се филтрира през тези невидими филтри на таланта. И тогава зрителят хем е убеден, той знае, че е на кино, но го приема с такава искрено откровеност, че това са годините, 60-те, 70-те години, филмите на Десика, когато беше нормално при такива филми хората да плачат. Излизат от салона разплакани, с зачервени очи. Това сега трудно ще стане на стриминг платформите. И на стриминг платформите, и на филмите, които се излъчват. Но този мощен талант на Десика, искам да кажа, че дава наследствени плодове, така да кажа. По повод на генерал Деларовере, мой любим филм заедно с Кръсти на велосипеди, 38 години по-късно един друг италиански талант, Роберто Бенини, прави животата прекрасен. Ми това е реплика на генерала, защото там Роберто Бенини с баща, с детенцето си попада в концентрационен лагер. И за да спаси детето от ужаса на лагера, да го спаси от този стрес, той го убеждава, че те са в игра. Това е на ушким. Те играят на затворници в лагера. И през целия филм детенцето с изненадани очи
участва в тази игра, а баща му изтръпва от ужаса, че то ще разбере истината. И Роберто Бенини играе двата плана с безброй Оскари, златни глобуси. Точно така. И това тоест, е истина, тази парабола на Десика. На високите таланти не е безрезултатна. Благодаря ви, професоре. Професор Божидар Манов, направихме така един реверанс в аванс преди рождението, 120-та годишнина от рождението на Виктория Десика. Желаем му бон вояж към Кан и до нови срещи. В следващите минути ще ви представим най-новата песен на група Остава Взлом, която излезе съвсем наскоро. Даниела Лалова се срещна с тях и ще ни разкаже повече. Проектирай си ракета. Само преди броени дни група Остава представи Взлом, третата песен от предстоящия им шести студиен албум. И ако генерално думата се асоциира с нахлуване в помещение чрез разбиване на врата или прозорец и предизвиква негативна емоция, то тук групата влиза с Взлом в темата за любовта. Някакъв начин човек като мисли текстове и му хрумват някакви думи някога, излиза тая дума. Знам, че е много трудно за произнасяне, но потренирах малко и я записах. Сега ще видим на живо как ще станат нещата. Музикалната идея е насвилен и текстът е негов и мен много ми допада, нали? И като парче, като музициране и като текст страшно много, защото е типично в негов стил тази личност на провокация и която вълнува всички хора, нормални хора в съвременния свят. Той много добре успява да нарежда думите и да задава въпроси по нетрадиционен начин. Романтична фонотека. То това парче е точно любовно. Има някакви въпроси, които там се задават, евентуално ако стане. Но ако намериш правилни думи и да го кажеш по различен начин, винаги е готино. Много сме отдавна сме избягали от тия обикновените думи да се обясняваме в любов. То остава да е, като мелодия и като текстове. Младите актьори Елеонора Иванова и Свилен Георгиев Сисо влизат в образа на главните действащи лица в новото видео. Купнеше да се слеят в едно, те захвърлят маските в името на голямата любов. Видеото е заснето в центъра на София и на Царската гара Казичен. Срещнахме ги в нашия клип. Надявам се, че се харесват. Мисля, че в клипа ни дори и ние от групата изглеждаме доста по-добре, отколкото сме си представили. Така че сме много благодарни на всички, които се занимаваха с това видео и ни направиха да бъдем харесвани не само от нашите набора, и от по-млади хора, че и от по-стари. Предстоящите свирения на Остава са на 18 юли в София, на 31 юли в Варна и на 2 септември традиционният ни голям концерт също в София, с който отбелязваме вече доста години годишнината от създаването на групата. Тази година е 29 години. Някои от парчета си мислим, че са страхотни хитове, пък с годините става така, че ги свирим по-в началото, пък други са ни такива уж бисайдове, пък стават зверски хитове. Всяка песен си има нейния си път и той не зависи от нас. Ние, докато сме в студиото, я работим много, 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 много и после тя тръгва. И край. Не е наша. Лято с БНТ продължава и днес нашият музикален гост е от онези таланти с много симпатична творческа лудост в себе си, която се оказва силно заразна. А веднъж чул мелодия от акордиона му, няма как да я забравиш, особено в моментите, когато клавишите излизат от границите на стандартния звук и очаквания ритъм. И сега в поредното музикално изпълнение, специално за Лято с БНТ, ни очаква изненада, разбира се. Класическо произведение, изпълнено с акордеон и гадулка. Правилно чухте, Калоян Куманов, акордеон в съпровод на Борислав Гълъбов, гадулка. Ще чуем Liber Tango на Астор Пиацола.
Ами ние след малко ще разговаряме с нашия музикален гост. Преди това обаче ще ви покажем как от един обикновен балон с хели Славена Адамова сътворява замъци, къщи, хора, та дори цяло футболно игрище с вратички и играчи облечени в спортни екипи. Вижте какви умения развиват хората по някакъв път. А сред пока последните и проекти е семейство кученца с майката, бащата и 8-те паленца, които щъкат насам-натам. Казва, че от балони може да направи почти всичко. Да видим, убедете се сами. Както повечето хубави неща, и декорацията с балони застигнала Славена съвсем случайно, за да се превърне в нейна основна професия. Всичко започна без да искам. И съвсем случайно. Истината е, че аз този занаят го откраднах. Моя братовчетка реши, че да се жени. Каза, ти ще ми направиш украсата за сватбата. Нищо не бях правил, изобщо нямах никаква представа от сватби, от украси, от нищо. Така, не, ти ще ми направиш и ми показваше само снимки. И аз по снимките взимах, пробвах, тя взе, че стана. И така вече 7 години Славена прави изкуство с балони. То си е точно изкуство, или поне аз така го разбирам и така го работя и така го представяме на хората, като вид изкуство, като представяне на история, на приказка, така че да, това е изкуство. Актрисата намира допирни точки между театъра и декорацията с балони. Пресечната точка всъщност са хората и вълнението, което искам да предизвикам в тях. Защото на сцената аз като публика, нали, отсреща, искам да ви развълнувам. Искам да ви накарам да се усмихнете, да се разплачете, просто да преживеете нещо. Когато правя една декорация, особено по-мащабна и по-голяма и вътре, нали, може да се разкаже някаква история, може да се създаде по-цялостна атмосфера, аз търся същото нещо. Въображение и сръчни ръце. Това стои в основата на работата с балони, казва Славена. Въображението е много важно, но трябва да е съчетано с ръчички, с ръчно, защото ти можеш да имаш жестоко въображение и ръцете да са ти вързани и нищо да не можеш, нали, да направиш, дори да не можеш да го нарисуваш, за да може този дето можеш да го изработи, да те разбере какво искаш. Но нямаш ли въображение, не става. С балони Славена е изработвала столове, рокли, дори танк. Танк от балони, нали, в който да могат да влизат и да се снимат в него. Москвич от балони трябваше да правя. Замък от балони, който съм правила, т.е. като размери беше 14 метра дълъг, като височина мисля, че беше около 4 метра и там влязоха почти 8000 балона. И като подготовка си беше доста. Доста прекарваше се, за да се монтира, се прекара с тир. Имало е и доста странни случки. Сещам се веднага за един англичанин, който беше много добре облечен, с костюм, искаше да му направя коза от балони. Влезе и се опитваше да ми обясни. И аз го питах, овца? Той каза, не. Падна на земята, както си беше с костюма, започна да блее там като коза, да показва едни ръка. И аз тогава сетих коза. Коза. Композициите с балони могат да издържат с месеци, стига да се съхраняват правилно. Повечето хора не вярват и аз за това и казвам седмица, най-много седмица. И редовно минава, примерно, някоя майка, която казва, що ми казахте седмица, то това човече, примерно, ми стои 2 месеца, знаете ли как ми пречи, детето не дава да го изхвърля. И аз какво да кажа сега? Освен по повод, много хора искат да им направят фигури с балони просто така. Имам една прекрасна Леля Пепи. Тя е с такова голямо сърце и е близко там до нашата работилница, където и като дойде, като каже, душичка, имам внуци, направи ми, е така да ги зарадвам. И ние правим, нали, прямо минава време, минава и някой балонче някъде е спаднал. Тя го слага в една чантичка, идва при нас, може да ни го оправиш, да може да си стои така, нали, красиво. Славена не спира да експериментира и вече обмисля да прави и театър с балони. От началото на предаването Калоян Куманов е с нас. Бихме казали, че той е един от малкото музиканти в Европа, които виртуозно изпълняват класически произведения на акордеон. И всъщност приема за лична мисия да промени отношението към този многопластов инструмент. Прави това дълги години в Испания. Продължава го и сега. Завърнал се в България заради носталгията и желанието, разбира се, да твори световни неща тук в собствената си страна. Калоян, здравей, добре дошъл. Сега казваш, че като лична мисия приемаш това да върнеш така малко
хората към този инструмент? Защо мислиш въобще, че се е поизгубило и въобще как се възприема акордеона в днешни дни? Сега, дали е мисия, аз си го приемам малко така, но този инструмент, аз имам една приказка, че той е за избрани. Защо го казвам не случайно? Защото е много-много труден и не всеки издържа. Малки деца, когато започнат, нали, не е както пияно, удобно се заставаш, нищо не ти тежи, китарата долу-горе по същия начин. Това нещо много тежи. Колко килограма? Ами, те има различни, такова, различни по големина. Категории, да речем. То се е 16 килограма мое. Ох! И тук в България се свири прав. Аз миналия път, като идва, го казах. По часове се свири прав. И затова казвам, че е за избрани. Не всеки издържа да свири на този инструмент. А, той е класически инструмент. Той не е народен инструмент. Използва се много в фолклорната музика. Обаче в консерватории и такива официални учреждения той си е класически инструмент. Показахме днеска, даже малко изненадахме, показахме, нали, фолклорна музика. Да. И показахме пиацола с гадулка, което е много малко нетипично такова. Крайна гадулката е струнен инструмент, просто звученето му е малко. Звученето е малко по-различно. Сега, разбира се, ако направите с гайда и тъпан металика, ще е вече наистина. Може си представите как ще звучи. Ще опитаме. Това ще е странно, добре. Но разбира се, хармоничната линия трябва да е с лакардиона, както го нарекохме с теб последния път, когато беше тук в студиото. Лакардиона, да. И моята идея с този инструмент е да покажа музиката, която аз си чувствам. Създадахме един проект, който се казва Легенда. Поканих в този проект Стунджи, Ангел Дилгеров, Ево Димирев и направихме едно страхотно парче. Дори вече работим за второто. Та моята идея, не знам дали е мисия, но аз се го приемам така, защото съм си акордеонист, за хубаво или лошо свиря на този инструмент, колкото и да ми тежи като го нося, колкото и, нали, да е такова неудобно. Но продукта, който направихме и който продължаваме да работим по него, е много се радвам, че излиза от България. Защото не се прави такъв продукт много по света. Първо, с акордеон не се прави много музика и второ, да излиза от България това нещо е много, така си го приемам. Mm-hmm. Ти 11 години си бил в Барселона, да. Сега вече 3-4 години ми каза, че си в България. Разбирането там за акордеона и разбирането тук много ли е различно? Разбирането за акордеона там и тук не е чак толкова различно, защото и там го използват много за фолклорната си музика. И тук го също, използваме, да. Да. По принцип акордеона се използва много за фолклорната музика. Но има един проблем, този инструмент. Този инструмент, проблема му е, че няма единствения инструмент, поне колкото съм го мислял и ми е минало през главата, единствения инструмент, който няма държавно учреждение, държавен оркестър, в който той да присъства. Всички кларинети имат, mm-hmm, примерно цигулки, имат, нали, опери, имат симфонични оркестри, саксофоните, примерно, имат биг бендове, ударни, нали. Но това е единствения инструмент. Може би има причина. Причината не знам коя е. Може би е много млад този инструмент. Но факт, че няма и хората го познават само от фолклорната музика, защото там е основата му, и от метрата, което е малко... Да, между другото, точно с това се свързва, но... За съжаление, аз и миналия път казах, в метрата има и цигулки, но никой не свързва цигулката, да, с метрото. Кое беше първото нещо, което научи на акордеон? Я, всъщност, можеш ли да ни покажеш? Какво да ви покажа? В смисъл, как... Ти каза преди малко, че това е един всеобхватен тежък инструмент, буквално. Да, той си е тежък. В края на краищата, от едната страна, едната ръка работи едно, да, с двете трябва да извършваш друго, а другата ръка пък прави трето. Значи, не знам колко мозъчни полукълба трябва да има един акордеонист, явно много, за да може така да действа синхронно с... Много работа си, ще покажа как функционира долу-горе. Значи, имаме... Тук е дясна ръка, като в случая този акордеон е, както някои му казват, пиано акордеон, защото клавишите са като на пиано. Обаче има и други акордеони, които са с копчета. В Русия им казват баяни. Там е съвсем при нас на акордеон с копчета, не мога да свиря, там е съвсем... В смисъл, вместо тези копчета, о, и още едни. Говоря само за тука. Говоря само за тука. Отделно, тук вече имаме копчета при всички акордеони. Дали тук е с клавиши или с копчета, в лявата ръка си има баси. Да. Това тук е акомпанимента и не само. Сега след малко ще обясня защо не само. Имаме регистри, които променят звука. Които променят звука. Примерно... И сега като ги сменям...
дават различен тембър, което това го обогатява. Примерно може да звучи като някакво пиколо. Може да звучи и много. Да. Нали? Значи и Бах може да се свири. Абсолютно. Абсолютно. И значи, за да отваряш, за да звучи, трябва да отваряш и да затваряш, което това е една друга техника, защото това е душата на акордеона. Ако знаеш как да отваряш, знаеш как да докоснеш душата на хората. Ако, примерно... Тоест, независимо колко бързо, бавно... Тоест, не, няма значение. Въпросът е, това е дишането. С това дишаме ние, акордеонистите. Да. Сега минаваме в лявата ръка. Тук има вече баси. Примерно едно валс ще ви свиря. Примерно, тук е мелодията, тук е аранжимента. И затова казвам, че имаме един мини-оркестър. Един мини-оркестър. Но вече новата система на акордеоните. Тук имаме един... Е, сега виждам тези копчета. Превключвател, да. Като го натисна, вече тук нямаме акомпанимент, а тия копчета стават като тук. Аха. И сега ще ви свиря една част от това пиано парче. На две ръце се. Точно, да. Пиано на... Абсолютно, да. Акордеон като пиано. Една част от това парче легенда, което направихме, само че вече там е с... А това си е твое парче, така ли? Не, това е на Сакъл Бенис, обаче малко разбирам. През моята призма. Примерно, нали, виждате как тук става като пиано и тук. Та, това долу-горе са възможности. Ти в момента наистина имаме хубав открит. Това долу-горе са, да. Настолу се радвам, че те слушам. Пак и когато засвириш наистина, човек може да си представи различни музикални произведения. Сакъл Бенис от една страна, да. Астор Пиацола, Бах, да. Бог, народна музика. Народна музика. Какво не може категорично да се свири на акордеон? Не естетически, технически. Няма. Всичко. И това е един оркестър в него. Единственото, което е по-трудно да се свири на този инструмент, е пиеските, които са направени за акордеон с копчета, защото, нали, чисто технически има места, дето много трудно излизат, почти невъзможно е, но музика, която да не може да се свири. Трудно. Електронно, да, освен. Да. Въпреки, че сега участвам в един проект, в който свиря с акордеона, зад мен е електронна музика, така че... Абе, явно дългия път от Испания до България, така духовен, ако можем да го наречем, си оказва своето. Сега имаш мисията така да популяризираш този инструмент в България. Какво и как го правиш? Освен, че издаваш музика, разбира се. Преподаваш ли? Имаш ли ученици тук? Не преподавам акордеон в България в интерес на истината, защото съм зает малко с проекти. Участвам в... между другото, сега е момента да поканя в опера Пловдив. Правим един много хубав... спектакъл. Сега е спектакъл-концерт, който буквално аз след предаването отивам на репетиция с Държавна опера Пловдив. Опера Опан правим нощ на Пиацола, тъй като е 100 годишнината на Пиацола тази година. Много хубав концерт. Участвам в такива проекти. Отделно концертирам. Сега малко е по-трудно в тая ситуация с концертите, защото и в чужбина ме викаха. Обаче тук... Нямаше как, да. Да. Сега е малко поспряло, затихнало е. Общо взето с това се занимавам. От колко години си с този инструмент в ръце? Не се спомням, защото на две години съм бил, като съм бил с него. От снимка си спомням. Да. От снимка си спомням. По-късно имах една страст в футбола, която още си ми е страст. Така няколко годинки се отдадах на футбола, обаче акордеона наделя и от тогава. Значи чудни истории сме имали в това студио. Имаме художници, които са футболисти. Имаме въобще хора свързани с футбол и нещо друго, но категорично при някои така музиката... Футбола не надалява, да. Надалява другото. Не, само ще се позволява да прекъсна. В такъв ефир ще го кажа, че когато бях на 15 години, имах много-много сериозно директно предложение за школата на Байер Мюнхен. И аз отказах. Ще го повториш ли пак? Отказал да. Си предложение от школата отказах на Байер Мюнхен интереса. За футбол? Да, за футбол. Дойдоха скаути, бях в Германия. Съвсем случайно бяхме там по съвсем други линии, играехме и имаше една школа, която беше към Байер Мюнхен, и там имаше едни хора, които искаха да говорят с мене. Обаче на мене немския ми не беше много добър тогава. Той не че сега бе още по-зле, но тогава учихме. И се обадих на госпожата и казах: госпожо, един господин, двама господин искат да говорят
нещо. И тя вика, няма да дойда, вие сте счупили нещо, сега ще накажат. Не, викам. Нещо друго е. За футбол ми говори, за футбол ми говори. И в крайна сметка тя се нави, дойде да привежда и ми предложиха, значи стояхме той, аз и госпожата по-немски, и човека ми предлага, говори с нея и ми предлага да отивам с семейството си, защото са видели някакви много редки качества в мене. Тогава бях точно на 15 години, мисля, че съм бил. На какъв пост играеше тогава? Аз винаги съм играл халф или нападател. Но сега то малко нескромно, ама то вече е свършало. Чакай, вече сте ме съжалявах. Направо изтървахме. И ма викаха, осигуряваха работа на баща ми, осигуряваха ни квартира. Това... Сега, да. Разбираш ли, че ще седна при тебе и ще ти проведа една беседа. Сега на колко си години? Сега вече съм на 39. Така, изтърва футболната възраст. Изтървах. Това не го разбираш. А разбираш ли, че можеш да си заедно с Димитър Бербатов? Той 9 ти седмит. Повярвай ми, характера, който имам, щях да бъда. Сигурен съм, усещам. Ама да, усещам... Калуяна, не си ли съжалявал някога за това? Не, музиката в крайна сметка ми дала един хубав път, обаче това наистина винаги малко или много ми е оставало, защото винаги където съм ходил да играя футбол, съм правил впечатление. Е, сега вече съм на 40 години. Гледаш ли сега световно? Гледам, аз съм голям фен. Какво световно стига с това световно? Европейското? Цял живот ми това е европейско. Европейското. Какво се случва сега с твоите фаворити? Кой беше твой фаворит последно? Е, моя си е Италия, но не знам. Тя ще напредне май много, така като гледам. Италия си е моя фаворит, не знам кой. Мария, ти гледаш ли последните мачове? Не, нищо не гледам аз. Ти сега не знаеш колко съм скарана с футбола. Де да знам, сега е сезон. И може би да ти кажа, аз ще съм един от малкото хора, които се радва, че не си поел по този път. Ми не знам, аз така ми останало винаги, защото беше много директно и човека дори когато се заминавахме, защото аз казах, не, заминаваме и ние с госпожата вървяхме така и той стои на гледа и само ни прави така. Помисли. И дори ни казах на баща ми и на майка ми. Вече бях заминал, студент бях, ако не бях и завършил. Един ден на обядва ми и такова и казах. Споделих това, то бяха минали 10-15 години. Споделих и баща ми няма забравя в ефир. Моля да кажа, тъй с салфетката и тъй на масата. И като ми каза, паток. Що не каза? Ами разбира се. Аз точно това си мислите. Е така един за добрата. Ами можеше просто да вкарваш гол и след всеки гол. Но най-вероятно ще отидеш друг жар и слава Богу, че не си отишъл там. Сега това, което правиш е абсолютно чудесно. Някакви нови планове напоследък с други колаборации, други музиканти, с които ще работиш. Главата ми постоянно работи, обаче и ми функционира, понеже давам много, много страст и много енергия, имам нужда и от време. И сега наистина искам месец и половина да си почина лятото. Вече сме започнали да работим. Следващото произведение, което ще направим, наистина мога да дойда тук да кажа, че такова нещо не се е правило в света. Да. На акордеон. Е, няма да кажа. Чакаме те с най-голямо удоволствие. Света не го е виждал, пък няма да го кажа. Ето ще излезе и тогава ще... Просто на акордеон такова нещо и в този вариант не са и правило. И е много трудно за изпълнение и дори тук четвъртия и петия ми пръст малко вече почват да отказват от многото репетиции в момента. Защото, ари малко ще подскажа, една много пианистична пиеса, която трябва да прозвучи на акордеон с един много як фюжен отзад. Да видим дали ще стане. Ти мисли за гайдите, тъпаните и Металик. Ела тук. Искаш ли нещо за финал да ни изпълниш кратко? Ще отстъпя в такъв случай. Ами за финал, аз миналия път бях подготвил едно нещо. Обаче, понеже Мария, тебе те нямаше и смених пиесата. Ей, заради теб. А сега да изпълня един... Вече всичко се нарежда, както е било планирано. Да. Един вал ще изсвири. Чуда се дали човек, като е толкова добър, просто може да обърне лакардиона на другата страна и да свири с лява ръка, а дясната да съм оттук, но това е тема за следващото ти гостуване. Един валс на един композитор, който много харесвам, Ришар Галиано, наш съвременник. Той свири на акордеон с копчета. И така, валс на Марго. Момент само, че от показването съм сменил системата. Това е урока, да. Да. Thank you.
Благодаря. Аз го приемам като личен поздрав към мен. Благодаря. Чакаме те отново в студиото, като си готов. Цялата любители на Байер Мюнхен, те поздравяваме и те благодарим. Ние прекъсваме за малко. Останете с Лято с БНТ и Българска национална телевизия. В тяхната България знаем какво да очакваме. Знаем какво става с държавата. Отново с рутище на Рилския манастир. Знаем къде отиват парите ни. Знаем колко сме напреднали. В твоята България знаем какво става в държавата. Открива се нова детска болница. Знаем къде отиват парите ни. Знаем колко сме напреднали. Твоята България е демократична България. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Сега ще се отправим към Русе, където ще разберем какво се случва с ремонта на операта след големия пожар от 6 юли 2020 година и каква е лятната програма на операта там. Теодор, виждаме Стамбулиев, който е на линия към теб сега. Здравейте, намираме се на сцената на Русенската опера, която за съжаление вече не може да се използва за спектакли. Тя може да бъде използвана единствено за репетиции, но основната част от нещата, които все пак се поддържат тук и се правят и нови премиери, се играят в доходното здание и в Дома на културата. Тези зали обаче не са пригодени за подобен вид спектакли. Сега с нас е директорът на операта, господин Иван Кюркчиев. Господин Кюркчиев, здравейте. Има ли светлина в тунела? Вижда ли се края на тази сага или поне началото? Да, има начало, да кажем. Знаете, че направихме временния покрив, който, слава Богу, издържа на всичките тези порови и на тази сцена капка дъжд не падна. В петък получихме писмо от Министерството, където можем вече да използваме средствата от застраховка. Така че ние ще обявим обществена поръчка и Държавна опера Русе, много се надявам, лятото и началото на есента, когато е хубаво времето, да успеем да направим покрива в оригиналния му вид. Но тук става въпрос и за доста друга техника, сценично оборудване, осветление, механизации. При тях какво е положението? Говорим сега само за покрив. Знаете ли, самия пожар беше черешка на тортата. Защо така го казвам? Защото тази сграда е строена върху льос и ости още 60-те години, има вече отклонения. Тези тонови вода, които се изляха, оказаха много лошо влияние върху самата постройка, която има вече разцепване много сериозно. И в това писмо нашето министерство ясно ни казва, че трябва веднага да започнем поръчка за цялостно ремонтирани на цялата сграда, която ще бъде направена живот и здрави на три етапа. Първи етап е овладяване на тези тежки пропадания. Втори етап е влизане тук на сцената и издълбаване цялата сцена и правене на цялото сценично пространство с механизация, осветление и озвучение. И третия етап е вече влизани в фоетата, където публиката идва, а и там в момента състоянието е много лошо. А правени ли са някакви груби разчети? Колко ще струват тези няколко етапа? От покрива, укрепването на сградата до сценичната техника? Когато
при предишното правителство изпратиха госпожа Малкоч, която е шеф на стопанска дирекция към нашето министерство. Тя дойде и се направиха такива изчисления. Става въпрос за много сериозни суми, което в момента е ясно, че не могат да бъдат отделени от държавата. Държавна опера Русе е държавна сграда. Тя е емблематична сграда за град Русе и ще трябват много средства. Нека да ни казвам някаква сума, с което да става полемика, но наистина, ако трябва да има прекрасна сграда, както е доходно здание, където могат да се правят спектакли и русенци да се гордеят с нея, ще трябват сериозни средства, за да бъде всичко това оправено. Така, въпреки всичко, както казахме в анонса на предаването и на включването, вие не спирате работа, самият институт не спира работа. Какво сте подготвили и ще подготвите за това лято? Ами, с радост мога да съобщя, че ще успеем да направим, дай Боже, ако и времето е добро, един летен оперен фестивал за русенските меломани. Ще започнем тази вечер, например, имаме спектакъл в духовно здание на режисьора Пламен Бейков «Сватбата на Фигаро», а на открито пред операта на площадка на Ларгото на 14-ти ще направим Аида, 150 години от написането на Аида. На 19-ти ще направим един голям гала концерт, на 22-ти ще направим операта «Кармен». На 30-ти ще направим Българи в старо време с Николай Орумов и на 5 август Кармина Борана с маестро Емил Табаков. Поканили сме солисти, едни от най-добрите солисти на Букурешката опера, Алин Стойка и Мадам Суаре, както и тенора от Киевската опера Виталий Ковалчук за Аида. Всичките тези солисти ще участват също така и на галата, както с наши солисти, както с млади солисти русенци, които те първа ще представим пред нашата публика. Благодаря ви. А сега към господин Пламен Бейков, който ще ни разкаже малко повече за това какво ще видят русенци и гостите на града тази вечер. Ами те вече видяха, на 28 февруари беше премиерата на Сватбата на Фигаро. Една постановка съм се опитал да направя в естетиката на класицизма, с, разбира се, елементите на съвременния драматичен театър. Тоест всичко е реалистично в епоха, с хубави костюми, с жизнерадостни колеги. Музиката на Моцарт винаги вдъхновява и макар, че сме в навечерието на годишнината, една година от както се случи пожара с покрива на Русенската опера, който за мен е една емблема на глупостта въобще. Ние се вдъхновяваме от музиката и естествено продължаваме напред. Благодаря ви, успех ви желая. Както ви казах, заповядайте тази вечер от 19 часа в доходното здание. Сватбата на Фигаро. Това е от нас, колеги. Благодаря на господин Стамбулиев. Ние ще проведем сега един изключително интересен разговор. За първ път се издава история на българското изобразително изкуство на Кирил Кръстев. Иво Милев е тук при нас. Добре дошъл. Здравейте, благодаря. Той е съставител на този титаничен труд, който и двамата не държим в ръцете си поради тремор в бицепса и трицепса. То наистина е едно много голямо, много внушително, много богато издание. Първо да кажем, според мен, господин Милев, няколко думи за самата фигура на Кръстев. Той е познат на специалистите, но съмнявам се, че е така познат за широката четяща маса, която в крайна сметка именно през неговите работи може да достигне до много, много интересни съждения за цялата ни история, защото изкуството разказва нас самите. Да, така е. Кирил Кръстев има специални интереси, затова може би е познат за специализирана публика, така да се каже, макар с книгата си «Културния живот между двете световни войни» да е известно, четено, коментирано много, защото да, така изведение. Да. Всъщност Кирил Кръстев така има два основни интереса. Единият е естествената история. Той по образование е естественик, той е геолог. Точно така.
И другото е изобразителното изкуство. В всички негови форми приложни изкуства, към които той има конкретни предпочитания. Виждаме в момента така части от книгата, така, своеволно избрани, разбира се, защото то не може всичко, пардон. На пръв поглед това е странно, но всъщност тези два такива модуса, нали, на неговото, въобще на неговото съществуване и интереси се допълват по много интересен начин. Като естествено той смята за натурфилософ, смяташ живота и Вселената и човека в нея като един единен космос. Всъщност това е неговата концепция за изкуството. Няма нищо случайно, всичко следва от някъде, има своя история, всичко е взаимосвързано и е в развитие. Той себе се нарича морфолог. Той следва как формите се развиват, променят, как се взаимодействат и така нататък. Така че между тези два Кирил Кръстеви няма, всъщност няма разлика. Няма доктор Джекил и мистер Хайд, напротив, имаме пълна единност. Да. Да. Това ще бъде едно ново запознаване за по-широката публика с Кирил Кръстев, защото смятам, че това издание е абсолютно достъпно и ще събуди интереси при по-широка публика. Въпросата причина, че наистина той е първо, що за смисъл е до някъде уникално. От друга страна, Кирил Кръстев се пише много хубаво. Той се изразява добре, има прекрасен стил. Всъщност той се оформя като писател в пресата. И оттам е този неговия синтезиран, ясен, чист стил. В едни времена за пресата, където все пак добрият тиска той... си имал значение, да кажем. Да. Така е, точно така. Той започва рано, всъщност. На 20 години е вече редактор на един ямболски вестник, на вестник Тракиец. Пише много там, след това сътрудничи на много софийски вестници, на Стрелец, члена на кръга Стрелец, Златорог и така нататък. Още целият му живот минава почти в писане на по актуални теми. Това е може би другото нещо интересно. Всъщност пред Кирил Кръстев минава цялата история на новото българско изкуство. Предпогледно, той води дълъг и активен живот. Започва твърде млад, влизан в културната сцена. Още 18 годишен се познава с Гео Милев, с Чавдар Мутафов и така нататък. И до много късно той е, как се казва, нали, с ума си напълно, напълно способен да твори, почти до смъртта си 91-а година. Така че историята на новото българско изкуство минава наистина пред очите му. Другото нещо, защото историята, която публикуваме, всъщност тя е от средновековието до най-ново време, до 80-те години. Как така той се интересува от история на средновековието и така как въобще в тази тема е. Това е другата страна на нещата. След 9 септември на Кирил Кръстев му е забранено да заема постове. Той влиза в конфликт с Богомил Рейнов и разбира се го губи. На него му е забранено да заема длъжности, да работи, да публикува. Това продължава до 52-а година, когато неговия приятел Петко Стайнов го взема в БАН. Така, нали, последна дупка, начин, така да се каже. Да. Поне има и късмета, защото мнозина и това няма. Точно така. Тогава му възлагат да работи върху средновековно изкуство и то в такива теми, които никой, нали, не го интересува. Но той се отдава на това нещо и дълги години до пенсионирането си всъщност работи върху средновековно българско изкуство. Розбан, това нещо е една негова така забележителна книга също. Наченки на ренесанс в средновековна България. Така че това са двата интереса. Текущия живот, новото българско изкуство и средновековието, което той познава просто на пръсти. Много е важно според мен да кажем, то вие го засегнахте, но да го доуточним, че той не е просто историк на някакви процеси, не е човек, който хронологизира. Той коментира, той е съучастник, той е критик. И то по много искрен и много честен начин, без да бъде заядлив, нали, което често се случва. Той критикува от гледната точка на любовта си към това изкуство. Така че, когато казваме история на изобразителното изкуство, то е и надградено, не е просто история. Абсолютно е така. Значи това, нали, в никакъв случай, ако някой мисли, че това е някаква енциклопедия или справочник, не е, нали, не е това. Това е свързан разказ, голям свързан разказ. Предимството на Кирил Кръстев
направил в голямата си част този труд, е това, че той има концепция за историята и за историчност. Една идея, която в последствие все повече се губи и надявам се тя да се възроди по някакъв начин, защото в крайна сметка Европа като цивилизация се радва от това съзнание за историчност. Не, бе, прекрасно, извинете, че пак ви прекъсвам, че имаме един такъв човек, който е хем енциклопедист, хем подготвен, хем пантеист в някакъв смисъл. Човек, който не страда от, примерно, политическа злоба, от съдене на исторически процеси. Историята е такава, каквато е, и ние вече трябва да намерим своето място в нея, ако искаме да сме адекватни, а не да сме изпълнени с омраза, защото е омразата и към самите нас, като нация, като народ. Факт. Извиняйте. Така е. Наистина, пристрастия са му много чужди, той е отстранен от тях, както и от всякаква политическа ангажираност. Въобще и в последствие никой не обръща внимание на... Това е смисъл на историчността, да. С злоба на хора, които са му навредили и така нататък, защото в крайна сметка 70-те години той е реабилитиран от това време на Людмила Живкова. Те в него препознават точно такъв човек с странни интереси, така любимата фигура на такъв подобен интелектуалец на Людмила Живкова, който има странни интереси, хуманитари и така нататък. Възлагат му много тогава и работа, и изложби, и така, в смисъл това е така неговото време на реабилитиране. Но да продължа с самата история, това е още докато четях отделни текстове на времето на Кирил Кръстев, ми правеше впечатление, че те някак са свързани един с друг. Нищо не е случайно. Всичко има връзка. Автор с автор, произведение с произведение, течения, школи и така нататък. Това разбиране за историчност, за еволюция на формите и за промяна на формите, което той просто проследява много добре. Мога да резюмирам съвсем накратко една така посока от, нали, от неговата концепция. Той казва, да, ние сме винаги били по някакъв начин провинция. Провинция и на Византийската империя. Впоследствие сме Османска провинция. След това ставаме провинция на Западна Европа. След това сме провинция на Съветския съюз и така нататък. Винаги сме били в такава ситуация. Но всъщност той казва, точно в маргиналното може би може да мерим характерното. Вижда го и Прегоянския майстор, и в средновековната ни живопис, която той слага на много високо ниво и в някои свои страни е по-силно от така строгото византийско примерно изкуство и така нататък. Също вижда и в новото българско изкуство. Така че това е една... Него много интересува този въпрос. Център-периферия, и той е така основен в историческите му разсъждения. Последен въпрос. Имаше ли неща, от които трябваше да се лишите в този толкова богат труд, който се оформил на финала? Разбира се, да, защото архива е много по-голям от обработения архива, който обработихме, и въобще публикациите, които издирихме. Също ние издирихме почти всичко писано от него в периодиката. Това значи за толкова голям обхват от 20-те години до 80-те години той публикува, мога да кажа, че почти навсякъде. Може би само в политически вестници не публикува. Беше трудна задача, също обработката на огромния му архив. Селекцията, разбира се, така беше нужна. Още повече той има различни редакции на едни и същи текстове, да се избере най-доброто. Илюстративният материал също беше предизвикателство, защото благодаря на всички, които така взеха отношение, това са почти всяка една галерия и музей в България, защото искаме да намерим да публикуваме изображения и илюстративен материал, който е свързан с текста, към който и който се дообразова четящи, разбира да, се. Към който се позовава Кирил Кръстев, към който препраща. Така че това е. Благодаря наистина на издателство Лист за този, наистина, за тяхното участие, самоотвержено участие наистина в това трудно издание. Огромна благодарност за вашия труд. Наистина то си заслужава и призоваваме нашия просветен зрител наистина да прочете, защото ще открие много, много интересни неща от едно много талантливо перо. И поздравление, естествено, за вашата съставителска работа, която е чудовна. Просто не искам и да си представя. Сега се отправяме към Варна, където ни очаква Албена Александрова. Здравей, Бени!
Здравейте от Варна, в шестия ден от Международния театрален фестивал Варненско лято. Видяното до тук. Режисьорите залагат на съвременна драматургия, а по реакциите на публиката съдят, че това е много верен път. Театър София се представи с един спектакъл «Няма да платим, няма да платим» от Дарио Фо, а Театър 199 с два спектакъла «Хаос» на Мика Миляхо и «Буклук» на Елена Телбис. Ето за какво става дума. Режисьорът Теди Москов представи във фестивалната програма, както споделя, едно от най-смешните си представления с едни от най-смешните артисти, с които е работил. «Няма да платим, няма да платим». Верен на съвременната италианска драматургия, той избира тази пиеса на Дарио Фо, която разчита на актьорската импровизация. С препратки към италианската комедия «Дел арте», Теди Москов създава обаче авторска версия в характерния за него игрови театър с много гротеска клоунада, комични ситуации и абсурдни сблъсъци. Към съвременна драматургия се насочва и режисьорът Марий Росен с постановката «Хаос», чието автор е финландецът Мика Миляхо. Лиричната комедия е представена кинематографично, на различни места, по различно време, с много епизодични персонажи, изиграни обаче от трите актриси в главните роли – Йоана Буковска, Елена Атанасова и Радина Доманян. «Буклук» сякаш е заглавието, което привлича най-голям интерес. Отново съвременна драматургия, този път българска. Пиесата на актрисата Елена Телбис попада в ръцете на нейния учител, режисьора и актьор Ивайло Христов. Жив и динамичен диалог, хумор, деликатна режисура с внимание към детайла са все резултати, които обясняват поредицата награди от тази година за драматургия, водеща женска роля, режисура и най-добро представление. Великолепни три актриси – Светлана Янчева, Анастасия Лютова и Весела Бабинова – толкова предани на своите героини, толкова истински. И тази вечер на основна сцена в Драматичен театър Варна продължава да шества съвременна драматургия. Империя на красотата, мадам Рубинштайн, представя спектакъл, представен от сатиричен театър Алеко Константинов. Една пиеса, написана през 2017 година от австралийския драматург Джон Мисто, но отразяваща събития от 50-те години на миналия век и позоваваща се на реална личност. Великата в империята на красотата Хелена Рубинштайн. Постановката е на актрисата Бойко Велкова, която се появява и в главната роля. И днес е пред зрителите на Лято с БНТ. Здравейте! Бойка, как открихте тази пиеса? Как попаднахте на Джон Мисто? На Джон Мисто попаднах благодарение на моя приятелка Василка Бумбарова, която и преведе пиесата. Много съм и благодарна, защото това е много по моята тема за загубения женски свят, за това къде отива силата на жената, защо в един момент, както и двете велики дами на козметиката, Елизабет Арден и Хелена Рубинштайн, са изтощени от самота, защото цената, която плащат, е много висока. Но всичко това е с много чувство за хумор, защото самите те го притежават. Това е една лирична комедия на Джон Мисто. Искам да поканя варненци и гостите на Варна да дойдат тази вечер и да се забавляват с нас. Хубаво е да уточним, че в ролята на Елизабет Арден се появява вашата колежка Силвия Лулчева. Властни, силни жени в конкуренция, в битка да преуспеят. Препратката към наши дни от 50-те години на миналия век е? Препратката е това, че жените могат да правят бизнес, могат да се развиват самостоятелно, независимо от мъжа, защото са изобретателни, умни, гъвкави. Друг е въпросът дали се справят със своята женска природа, защото и двете имат два разбити брака и накрая умират в самота.
Има нещо много хубаво, което казва Елизабет Арден, че повече ми провървя с конете, отколкото с мъжете, защото е обичала конния спорт и е тренирала много усилено. А пък другата казва, Хелена Рубинштайн, няма грозни жени, има мързеливи. Така че това са едни вечни теми. Как жената може да оцелее в мъжкия свят, колко какви качества има, тя ги има. Хубаво е да не губи женската си сила. Света в момента страда от женските духовни качества, като скромност, вътрешна тишина, спокойствие, любов, търпение. Тези неща почти са изчезнали и жените са почнали да играят мъжки роли, което е много, много тъжно. Да, но в 21 век вече оставаме с впечатлението, че жените доста по-присъствено така участват в процесите на живота. Жажда за власт, конкуренция между две изключително силни личности. Помогна ли ви по някакъв начин положителната конкуренция с знак плюс между двете актриси Бойка Велкова и Силвия Лулчева на театралната сцена, за да представите тия образи по-ползотворно? Да. Мисля, че чудесно работим с Силвия Лулчева. Другия наш колега е Михаил Сарвански. Те са актьори на сатиричния театър. Аз съм работила с тях и във ветрилото на Леди Уиндермир и само мога да кажа прекрасни неща за това, че са много работливи, търпеливи, слушащи режисьор. Да се създава глобален бизнес е наистина се иска много сила, така че двете дами и двете актриси мисля, че се погаждат чудесно, защото само в една благородна конкуренция можеш да направиш интересни и специални неща. Наистина да израстваш, ако вземеш положителната страна на това. Благодаря много. Успех в срещата с фестивалната публика тази вечер. Припомням, Империя на красотата, мадам Рубинштайн. Тази вечер на сцената на Драматичен театър Варна. Два спектакъла един след друг. Една лирична комедия, решена с много финес и великолепно лирично чувство за хумор. Нашите срещи от Варна продължават, разбира се, в лятото на БНТ. До скоро! Колеги. Благодарим на Албена Александрова. Наистина има какво да се види във Варна. Наскоро, като си говорим за Варна, си говорихме и за много други неща, свързани с миналото. Наскоро поп дивата Мария Илиева даде нов живот на песента «Остани тази нощ». Пускахме много често в предишното ни предаване, която, разбира се, за тази песен Лили Иванова също така изпя преди 4 десетилетия. Обаче, каква е историята на песента, ще разберем от Драгомир Драганов и неговият «Стар термос». Спомняте ли си, кое е най-полезното нещо за един галактически стопаджия? Няма как да си спомняте, ако не сте чели книгата на Дъглас Адамс. Отговорът е хавлия. Знаете ли обаче, кое е най-полезното за един опитен телевизионен разказвач? Стар термос. Винаги можеш да освежиш старите си приятели и да дадеш жадувана глътка на непознат. Следва изпълнението на Жана Янева, песента «Остани тази нощ». Музика Рафи Жамакорцян, текст Дамян Дамянов. Остани тази нощ, то при мен остани, двете тежки врати. Любовта ни ще скрият, ще ни пазят отвън тези неми стени. За една нощ сами ще избягаме ние, ще избягам в теб, ще избягаш в мен. Вдига златна гора, ще потънем и двама и ще гоним без край оня дивен елен, който бяга в нашите сън. Една от най-свежите глътки за почитателите на българската музика в очакване на наистина горещото лято стана брилянтния кавър на Мария Илиева на песента «Остани тази нощ».
позната само на най-върлите почитатели на Лили Иванова в нейно изпълнение, защото самата Лили рядко е изпълнявала тази песен в големите си концерти. Така или иначе, оригиналът набра за часове десетки хиляди гледания в YouTube, но през портала на времето стари притежатели на стари термоси като мен се върнаха в годините, когато песента е била създадена, за да ви кажат, че нейната първа изпълнителка всъщност се казва Снежина Темелкова. Горчива или сладка е глътката, която ще отпиеш сега, когато те връщам назад във времето и припомням на зрителите ни тази история и фактът, който си е факт. Ти първа изпяваш песента на Рафи Жамакурцян по стихове на гения Дамян Дамянов. Остани тази нощ. Това беше голяма изненада за мен, поканата да, от твоя страна да участвам в БНТ Лято. Точно с тази песен Остани тази нощ, защото ти наистина през този портал на времето ме връщаш почти толкова години назад. Текстът е великолепен. Да избягаме ние за една нощ. През времето ме връща с много-много хубави спомени. Аз нямам горчиви спомени от моята кариера. Горчива глътка, може би, защото това, тази песен, ако беше изпяла първо, ако беше официално изпяла ти, може да бъде твоят голям шанс, големият ти пробив. Може би за всичко това знае този отгоре. Какво би се случило? Факт е, че Рафи Жамакурцян я предложи на мен, още когато бяхме студенти. Аз бях студентка в Музикалната академия. Той също студент и по едно стечение на обстоятелствата, след напускането на основната ни корепетиторка Галя Осипова, която беше прекрасна корепетиторка, дойде за малко Рафи Жамакурцян, който ми предложи да изпея тази песен. Тя беше вече готова. Макар че слуховете говорят други неща, беше написал по стиховете на Дамян Дамянов и слуховете, аз наистина много я харесах. Слуховете са, че Рафи е бил лудовлюбен в теб и разбира се, е имало защо. Красавица, поредният състезателен кон на българската музика, бъдеща фестивална певица. Така са те подготвили в консерваторията. Само че в едни особени времена, за тях ще стане след малко. Верно или не, той е написал музиката вдъхновено от чувствата, които изпитва към теб. Дали това е вярно? Е, това не е вярно. Аз го чух за първи път сега, след 40 години от теб. Може би, ако беше верно, щях да го знам. Колежките ти от консерваторията твърдят така. Ами, те са ми завиждали, защото изпях една прекрасна песен. Затова е така. Всъщност, много преди ми да чуя тази песен по време на турне в бившия Съветски съюз, където Рафи я компанира като част от оркестъра. Той беше част от нейния оркестър, беше пианист на нейния оркестър, да, така. Ти изпълняваш тази песен почти. Колко месеца? Не, няколко години. Тази песен я изпях няколко години преди той да стане пианист на Лили Иванова. Аз имам смътен спомен, че тя беше писана за неговата група. И никой не я беше пял. Но след като работихме заедно в Музикалната академия, той ми я предложи и аз много я харесах и съм я пяла на всички продукции. Пях я на годишния си държавен изпит. Пях я в студио Зорница, когато направихме едно прекрасно турне, вече завършили студенти заедно с Георги Христов, с Роми и с Богдан Томов. И на тази песен имаше един много въздействащ отзад балет от една влюбена млада двойка и тя беше с много-много силно послание. Песента е наистина много красива. И сега ти без да искаш ли се изпусна, като каза влюбена млада двойка, или хореографията е представлявала танц на влюбени? Ами, текстът е такъв. Е, да, ама има и няма други, има и други слухове, че всъщност влюбената двойка, която танцува отзад, си е наистина влюбена, само че любовта им е забранена, защото девойката е женена за брата на партньора си. Верно беше. Това беше верно. И това ти го казах аз. Така. Бих искала друго да кажа за тази песен, че няколко години по-късно аз помолих Рафи Жамакурцян да я запиша. Това вече го казвам с болка, защото той ми отказа. Тъй като вече беше пианист на Лили и каза, че тя ще запише песента. И аз забравих за тази песен. Така че ако той наистина беше влюбен в мен, нямаше да ми откаже. Ето едно потвърждение на това, че не е било вярно.
Но как, песента е изключително как красива. Как се почувства, когато след толкова много години, защото тази песен, пак повтаряме, забравена дори за репертуара на Лили Иванова, тя не я изпълнява на концертите си през последните години. Как се почувства, когато я чу по телевизията в сериала на БНТ Порталът в изпълнение вече на Мария Илиева и на Преслава Пейчева? Това не е от песните, които обикновено Лили пее. Тя не е от нейния шлагерен тип песни. Може би затова не е толкова популярна. Аз много харесах видеото, което наскоро видях. Видях и във филма Порталът. Бях предупредена преди това от мой колега Петко Манчев, който работи активно в този филм. Той знаеше, че тя беше моя любима песен. И той ми каза, че тази песен ще се ползва като част от да, филма Порталът. Гледа го с интерес, беше ми така любопитно, интересно. Аз много харесва Мария Илиева, така че нейното артистично представяне и този клип беше много-много силен. Любим ми. Преди... Всичко, което стане хубаво, аз го оценявам подобаващо. Още повече, че моята роля в момента, която изпълнявам, изисква аз винаги да гледам с едни професионални очи, да търся най-доброто и да се стремя максимално да извадя най-качественото от всеки един изпълнител, тъй като в момента не се занимавам активно с пеене. Се занимавам с друга дейност. Да, аз съм началник на представителния ансамбъл на въоръжените сили към Националната гвардейска част и съм и сценарист на нашите концерти, пиша текстове. Малко така съм се насочила в по-други друга област. Дай да разкрием още една тайна обаче. Преди 5-6 години аз реших да направя кавър на Остани тази нощ. И записах песента. Свързах се с Рафи Жамакурцян, който знаеш не живее в България, да, и му изпратих записа. Той беше изключително мил в отговора си, но ми каза нещо, което ме озадачи. Той каза, вие сте изпяли песента с мелодичната линия, която наложи Лили Иванова. Моята песен беше малко по-различна и на мен много би ми се искало, ако правите кавър на тази песен, аз да ви помогна и да ви ориентирам да изпеете песента по друг начин, по начина, по който аз се бях написал. Какво е различното в онова твое изпълнение и това, което чуваме днес, защото Мария Илиева се е придържала към мелодичната линия на оригиналът на Лили? Мелодичната линия си е една и съща. Тя няма огромни промени. Всеки един изпълнител, всеки един добър изпълнител, доказал се като такъв, влага своето изпълнение. Ти знаеш много добре, защото и ти си един от любимите ми изпълнители. Нюанси всеки един, в самото изпълнение. Всеки един предава песента така, както той я усеща през мисълта си, през сърцето си, през емоциите си, през своята техническа възможност и вкус. Така че и Лили, и Мария Илиева са изпяли по съвсем различен начин. Аз съм я пяла, така е преценил Рафи Жамакурцян, по негов начин, както той ми е показал. Но може би сега, ако изпея, ще изпея по съвсем различен начин, защото са минали много години, защото вече имам друга чувствителност. Аз нямам търпение да те чуя. И усещам нещата по друг начин, да. Нямам търпение да те чуя, те предизвикам. Остани тази нощ, тук при мен остани, двете тежки врати, любовта ни ще скрият, ще ни пазят отвън тези неви стени. За една нощ сами ще избягаме ние, ще избягаш в мен, ще избягам в теб, тиха златна гора, ще потънем и двама и ще гоним без край и он е дивен елен, който бяга в нашите сънища само. Остани. Дали малко загаднах, че ако тази песен беше изпята от теб тогава, в онези години, младото момиче от консерваторията, бъдещият боен кон на българската естрада. Така са те наричали. Верно, защото, да, за първи път чувам. Защото е било ясно, че ти си от категорията фестивални. Това е верно. И аз печелих много международни отличия и награди, което така за мен е чест, че съм
била предложена да представя България на различни международни фестивали и съм се представила добре. Да, аз не съм популярна певица, защото аз не съм телевизионна звезда. Ние с теб сме си говорили, когато ме канеше по един повод празника на армията в БНТ заедно с Хачо Бояджиев в неговото предаване. И аз ти казах, че телевизията е 80-90% от дава от популярността на изпълнителите. Има много, много добри изпълнители, които ти ги познаваш, но те не са толкова популярни, защото не са имали този шанс. И тук при нас в ансамбъла имаме млади изпълнители, които никой не... Не, че никой не знае, но много хора не познават така, както би трябвало да познават. Другата медия, която би трябвало малко повече да даде рамо на тези изпълнители, е БНР. И аз имам свое мнение по тези въпроси. Може да е малко старомодно, но смятам, че ние излязахме от рамките на тази българска линия, която десетилетия наред е вървяла. Както Италия, Франция, ако щете, англичаните и така нататък, руснаците, които все още се придържат твърдо към тяхната добра мелодична линия, те държат на своите изпълнители, независимо на каква възраст са. Всеки при тях е на почет. Дори да има такива увлечения моментни, те пак са част от това общо течение на реката, която върви напред и която все повече се наслагва и дава все повече и повече хубави неща. При нас текстовете станаха по-лоши, по-пошли. Мелодията отстъпи на речитатива. Аранжиментите станаха също много по-постни, по-бедни. Така че ние в това отношение сме виновни пред самите себе си, че не отстояваме нашите традиции. Аз обичам джаз, обичам класика, обичам тези художествени песни, които вече не се пеят. Ако нещо друго съм създала малко по-различно, то пък не е намерило место за изява. Създала съм доста песни с биг бенда на радиото. Точно за това, че аз съм пяла много джаз стандарти и знам, че хубавите песни ги пеят всички. Те са като народните песни, така че много е хубаво, че тази песен намери нов живот, че Мария Илиева направи клип. Защото младите хора ще чуят за нея. И ето го портала на времето. През 40 години ние се връщаме обратно и възраждаме една красива, красива песен. Остани тази нощ, остани, остани и прокари ръка по лицето ми тъмно, като в листи с помачкан моите пръчки махни. А когато от нашите целувки се съмне и когато се вдигне небесният кош, излез, разкажи по най-бързия вятър за човешката обич и за нашата нощ, и ще стане по-светла земята. Остани тази нощ, твоя сребърен сън ще е моя загадка. И век тъмнина. Благодаря ти. И аз ти благодаря за вниманието към моята персона. Историята на стария термос. Супер, сега утре Драгомир Драганов ще ни разкаже истинската история на още една от песните в портала и ще ни срещне с много популярна в края на 80-те наша певица, която обаче от дълги години живее в Германия. Коя? Гледайте утре, няма да ви казваме сега. А сега отиваме към чудесата, природните чудеса на България. Сътворила наистина пленителни творения, с които можем истински да се гордеем. Места, чието величие и красота си струват да бъдат видени и почувствани веднага. Сега направо ще се отправим към едно такова място, намиращо се в близост до морската ни столица. Коя? Варна. И това са чудноватата забележителност по битите камъни, която представлява ансамбъл от камъни, колони с височина, мисля, до 10 метра, само много, да не бъркам. Кухи или плътни цилиндри, конуси, различни скални блокове и голям брой камъни късове, разпилени из целият комплекс. Вижте сега.
Кратък е пътят до Попити камъни от Варна. До мястото се стига по автомагистрала Хемус. Следите табелите, които сочат към селата Слънчево и Тополи. Отклонявате се вдясно и след 200 метра продължавате наляво към Тополи и природния феномен. Оттам имате само около 4 км. Много са предположенията за появата на тази каменна гора. Една от теориите е, че колоните са останки от гигантски коралови рифове. Според най-популярното предположение за техният произход, преди 50 милиона години тук е било море. Учените са го нарекли Лютеско море. С течение на времето водата се оттегли от тези места и остава три пласта на морското дъно. След оттеглянето на водата, най-горният слой, варовикът, започва да се разрушава под влияние на атмосферните условия и преживените катаклизми. Наситената с варовик дъждовна вода започва да слиза в долния пласт кварцовия пясък, да се споява с него и започва един изключително бавен процес и оформяне на здрави скални стълбове под формата на каменни колони отгоре надолу, като постепенно вятърът издухва неспояният пясък. И според учените този процес е продължил около 10 милиона години. Особеност на колоните е, че са кухи. Изглеждат буквално като големи каменни тръби. И за това има различни предположения. Една от тях твърди, че тук е имало тропически мангрови дървета, около които по някакъв начин природата създава тези колони. И след време, когато дървесината изгнива, вътре остават тези кухини. Открита е една мида, тередо, което на български означава дървопробивач, която е характерна, че се храни с мангрови дървета и тя е намерена като остатъци вътре в някои от колоните. Има и теория, че побитите камъни са човешко творение. Преди години излезе книга Посланието побити камъни, която развива точно такава теория, че все пак те са ръчно творение, положени от хора, така че заследват слънчевият лъч, има последователност и направено интересно замерване. И авторът на книгата твърди, че те са наклонени по тъгъл 82 градуса, и това е било предвидено от техния създател. И според него при 90 градуса няма да има добро оттичане на дъждовната вода. И ако се задържи при един силен дъжд дъждовна вода и тежка и сурова зима, тя, разширявайки своя обем, може да окаже пагубно въздействие върху колоните и да ги разруши. Най-правдоподобното обяснение на учените се появява преди около 2 години. Тогава във водите край Дания откриват подобни кухи колони, но не толкова мащабни. Белгийските учени откриват два типа анаеробни бактерии в датски води, които живеят без кислород и се хранят с газ метан, следствие на което, забележете, тези бактерии произвеждат цементообразуващо вещество, което се отлага на морското дъно около метана и започва един изключително бавен растеж и оформяне на колони от бактериален происход. Те дори изчисляват и казват, че 1 см височина от колоната се натрупва за 350 години. За да направят сравнение, белгийските учени вземат проби от българските колони. Така установяват, че тук има остатъци от тези два типа анаеробни бактерии. Има и още един любопитен факт за каменните колони. Чувал съм твърдение, че някои от тях достигат до 100 метра под земята. Терена тук няма как да не спре да хъви. А тези каменни, чудновати форми туристите оприличават на какво ли не. В момента аз съм седнала на така наречения малък трон. Една от най-интересните колони е тази, наречена Големия трон. В нея има отвор. Съществува като поверие, че ако успеете да преминете през тази цепнатина, нямате големи човешки грехове. Значи това е само проверка, нали? Не става дума за опрощаване, да. И много туристи се пробват, някои се отказват, казват, това е невъзможно да се мине. И екипът ни не пропусна да премине през отвора. Мисията е успешна. Колоната на плодородието пък е най-популярната и най-високата на територията на централната група побити камъни. Съхранявам благодарствени картички от семейства, които са били отдавна женени и са нямали деца. Идват тук, прегръщат колоната, пожелават си дете
и след това чудото става. Тук сме пред една впечатляваща колона. На мен лично ми прилича на двама души, които се целуват, влюбени. На вас? Така е. Тази колона се нарича семейството. Това е все едно мъжът и жената, които се прегръщат и вляво от тях. Виждаме, все едно това е тяхното дете. Този камък даже някои обучават като куче. Там в страни имаше един по-малък, но във времето изчезна, който стоеше като котенце. Ето тези наредени камъни в кръг. Това е единственото нещо, което със сигурност е направено от човек. Защо е направено това? Сега ще разберем. Този кръг е правен от един варненски професор Владимир Иванов от Варненския свободен университет преди 35 години. Преди време той посети обекта и дори ми разказа как точно се е случило. Той е бил тук с група, мисля, че каза, свои приятели от Грузия. И когато пристигат на това място, което в момента се намираме, нещо импулсивно го кара отвътре да вземе и да почне да реди тези камъни в кръг около колоните, които са зад нас. И той казва, само знам, че това не беше случайно. И във времето това място тук се превръща като един от символите на централната група Побити камъни. И във времето са ставали странни неща. Примерно имахме случка с израелски турист, който, влизайки с фотокамера вътре в кръга да заснима, камерата му блокира. Когато излиза извън кръга, камерата започва да работи наново. Влизайки в кръга, пак блокира. И това беше нещо наистина странно. С годините този кръг придобива наименованието Кръгът на желанията. Не се изрича на глас, не е необходимо да пишете лищета, да ги пъхате в колоните на камъните. Достатъчно е това, което силно желаете, да си го пожелаете вътре в кръга на ум, той има кой да го чува. Побити камъни е било любимо място за разходки на цар Борис III. Често го е посещавал, като дори и водил дъщеря си тук. И заради чудноватите камени форми, мястото е било и декор на немалко филми, сред които Осъдени души. Преди 10 години тук е сниман Конан Барбарина с участието на Джейсън Момоа. Лично аз го наблюдавах продължение на цяла седмица. Той тук се разхождаше с кон и беше наистина впечатляваща гледка. Наистина на живо има невероятна осанка. А в края на нашата разходка из побити камъни имахме невероятния късмет да видим още една форма. За мнозина това е най-уникалният камък от България, тъй като там става едно малко чудо. Лятно време, в времето, когато слънцето има най-голяма височина на юг, в точно определен момент и ние без да искам го оцелихме, слънчевият лъч минава през кухината на тази малка паднала колона и чрез слънце и светлосянка се образува уникална комбинация от горната част на отверстието и от овал от слънчевият лъч в формата на сърце. Това е камъкът на Божествената любов и се счита, че който успее да го види, ще бъде щастлив в любовта. Сега от побитите камъни директно отправяме взор към нещо, което е събрано тук в тази голяма, да не кажа, и тежка е и сериозна книга. Първата съвременна енциклопедия, посветена на България, вече е факт. Енциклопедия България обхваща всички области на живота в страната, природа, история, стопанство, наука и култура. И книгата е базирана на, сега казвам го много важно, на научни факти и достоверна, проверена информация, групирана в различни тематични обзори, които обхващат всички области на живота в България. Бихме казали един изключително сериозен труд. Повече за енциклопедията ще разберем от Виктория Лазова. Тя е директор на научно-информационен център Българска енциклопедия при БАН и водещ редактор на Енциклопедия България, и Ива Чалъкова, която пък е редактор в научно-информационен център Българска енциклопедия при БАН и контролен редактор на тази енциклопедия, която виждате в ръцете на Стефан. Здравейте, добре дошли. Добре дошли. Както каза Мария, трудът е наистина голям, епохален. И моят първи въпрос е, от кога не сме имали българска издание ново на Енциклопедия България?
Аз помня, едно време някакви томове се вадеха, сега това е друго и различно. Това издание е уникално не само с това, че от 10 години не сме имали ново издание с съвременна информация в него на Енциклопедия България. Уникално е с това, че това е първото еднотомно издание Енциклопедия България на нашия пазар, в смисъл Енциклопедия България. Преди това имаме 7-томна енциклопедия, която е доста отдавна. Преди 10 години излиза 12-томна енциклопедия. Енциклопедия България е първото еднотомно издание. И в нея, за разлика от другите издания, предишните, структурата на енциклопедията е по друг начин. Самата енциклопедия е структурирана по теми, а не азбучната подредба, която е позната на всички, да, и е свързана с едно енциклопедично издание. Да, отваряме. Търсим си съответната, да, буква или каквото ни интересува. Но ето, само че сега... тук са традиции, обичаи. Стопанство, култура, изкуство, да, история. Животински свят имаме... Да, общо 6 раздела имаме. Групирана информацията в 6 тематични раздела. Първият е за България като цяло, държавата ни, административно устройство и така нататък, език. Втория раздел е за природата. Третия раздел е за история, mm-hmm, традиции, религия. Също така имаме раздел човек и общество, където се включват доста области, сред които наука, стопанство и редица други. И имаме един доста голям раздел изкуство. Изкуство и култура сте го нарекли. Ето. Да, изкуство и култура. В червен цвят сте го отделили. Точно, да се вижда, да изпъква. И то е доста голям раздел. Тук се включват наистина всички жанрове на изкуството. И имаме един раздел, който за първи път присъства по този начин оформен в енциклопедията. Това е наследството на България, всъщност в световното, в ЮНЕСКО. Българските обекти в ЮНЕСКО. В ЮНЕСКО, да. Да. Като са добавени материални и нематериални. Да ви кажа, че така, разглеждайки абсолютно за първ път, виждаме при нас, е ужасно богато илюстравана. С много богат снимков материал. Фотоархиви са ползвани. Видях отзад, написали сте две страници благодарности на всички, които са предоставили, което наистина прави още по-ценно издание с информацията, която визуално носи. Да, решихме наистина да бъде този формат, защото по този начин човек получава не само четейки, но и гледайки нещо. Тоест, различни канали на информацията и по този начин те се допълват едни други и става много по-интересно за възприемане, за четене, за осмисляне на съдържанието. Така че наистина положихме огромен труд да събереме целият този обем. Не си ми огромен труд. Стефан в началото каза, че информацията вътре се така позовава само на научни факти и достоверна информация. Проверена. Тоест, да, това означава, че за всяко едно нещо вие сте правили допълнителни проучвания, за да е доказано, че... Това исках да кажа, че разликата между една съвременна енциклопедия, каквато е тази, и старите енциклопедии, които много наши читатели имат по къщите си, е в това, че цялата информация е прегледана и направена тук през погледа на съвременната научна общност сега. И т.е. тя съдържа новия поглед, съвременния поглед към всичко. И е редно читателите вече просто да я подменят с една съвременна информация. Ами благодарим, защото, че го казвате. Аз притежавам енциклопедията... така една голяма колекция от Большая, да, съветска енциклопедия, в която има доста неща, които, ако можем да кажем на съвремен език, са дискутабилни. Сега, значи много неща дава енциклопедията не само като факти. Тя дава и трактовки, макар и балансирани, а макар и много преценени от позициите на сегашното време. Това остарява в старите енциклопедии. Има характеристики, без да има оценки. Една енциклопедия дава процесите. Което също процесите. Е трудно, между другото. Да, дава процесите на развитие на нещата, не дава само, нали, фактите. И не е само съвременността, която е осъвременена тук. Разбира се, всичко е минало през погледа на сегашните учени в различните области, по които са работили. А колкото до достоверността на информацията и въобще за информацията, организирана в една енциклопедия и разликите, например, с интернет, още Умберто Еко преди 15 години подсказа, че читателят в интернет е оставен да се бори сам с информацията. И каза Умберто Еко тогава още, изглежда това ще породи една нова професия удостоверители на информация.
Още тогава човек като него забеляза това. И искам да кажа, че това енциклопедиите не е проблем на енциклопедиите. Енциклопедиите винаги от години, че даже от векове, са едни удостоверители на информация. Там текстовете са подредени удобно за ползване на читателя. Не е само засипан с една информация. Те са структурирани и добре ползвани. И съвременната енциклопедия е просто енциклопедията на днешния ден. Дори с старите неща, които преповтаря, да не говорим за всички нови неща, които съдържа и отразява нашата съвременност, колкото и нашата съвременност да не е лесна да се проследят процесите, да се дадат характеристиките, например, в отдел икономика. Много се бориха професорите икономисти в отдел стопанство. Започва от преди освобождението, минава през първите фабрики и достига до строежите на магистралите, нали? И съвременността там не се подчинява много лесно на принципите на енциклопедията. Да се хванат посоците. Все още разстоянието е твърде близко. Все още няма трайно установени и казани от учените. Нали? Ние с Стефан си говорихме преди разговорът с вас, че едно време наистина почти във всеки дом имаше енциклопедия. Проверявахме там и казахме, значи, щом го пише тук, това е. Сега обаче какво правим ние? Трябва да ви кажа, че и сега е същото, защото енциклопедиите на БАН от 65 години работят по такава методика, по която работят и световно известните енциклопедии и не им отстъпват с нищо. Виждате, и тази енциклопедия не отстъпва по нищо на една съвременна енциклопедия. Освен по добрия материал и качествен материал вътре и съдържание, много допринесоха нашите издатели от Книгомания. Просто работиха с много ентусиазъм, с много уважение към енциклопедията и към текста и дават един съвременен вид на енциклопедията и с външния вид. Добре, ние в днешно време, ако търсим информация, първото нещо, за което ще се сетим, е да проверим в интернет. Няма да отворим енциклопедията. Или поне нямаме този навик, този рефлекс. Имаме много големи тиражи на предишните енциклопедии. Надявам се и на тази. Това показва, че много хора я търсят, я имат вкъщи и проверяват не само в интернет, а в енциклопедията. Добре, проверявайте в интернет, но след това вижте и в енциклопедията. За да сме сигурни, че е достоверна тази информация, защото много от нас казват, ама то в Уикипедия го пише. Това, което искам да допълня, наистина, както знаете, всички знаем всъщност, в интернет има много фалшива информация и за всеки от нас е трудно да се ориентира, особено в области, които не е навътре в тях, да се информира и да отсее истинската от фалшивата информация. Затова нашата енциклопедия е много ценна, защото тук наистина са включени само научно проверени, доказани факти. Наши сътрудници в енциклопедията са учени от БАН, учени от вижте, от университетите, от културни заведения, институции. Така че всъщност много голям екип от учени хора, които се включва в... Да, определено. Просто ние с тях сме работили като консултанти, като някои от тях са автори. Просто наистина имахме една непрекъсната комуникация в процеса на работа. Обсъждат се нещата, включват се и наистина в енциклопедията е базирана само на факти, които можем да бъдем сигурни, че са така. А имаше ли факти, които вас самите изненадаха? То винаги има. Има факти, които в едни енциклопедии са по един начин дадени, в интернет по други, в трети енциклопедии по трети, по четвърти. Търсят се специалистите, много специалисти работят на такива проблеми, докато науката си каже думата на какво да се стъпи. Аз тук, например, искам да допълня специално за обзор стопанство, за който Ива каза. Наистина, погледа, който даваме тук, е даден един анализ, т.е. базиране на фактите. И на мене лично, това ми беше обзор, който след като го получихме от нашия консултант, корекции доста сериозни по него, ми беше изключително интересно да прочета. Просто защото човек и съпоставя времето, в което живее, с цифрите и данните. Там са дадени числа. Числа и факти. И това е нещо, което е много интересно. Също така в обзор наука, в същия раздел, може да се намери много интересна информация, научни факти, които малко хора знаят. Със сигурност има много неща, които да открием. Аз бих искал да дам една друга, не посока ми по-скоро, друга страна на въпроса на Мария. Вие хубаво, сигурно сте намерили неща, които са ви изненадали, но имаше ли нещо, което ви смути?
като информация, като нов поглед към, така да кажем, болезнени въпроси. Да почнем обид, култура, история, ако щете. Такива въпроси енциклопедията отсява, изчаква да се изяснят и тогава ще попаднат на страниците на енциклопедията, за да бъде по-трайна информацията, за да ползва читателите. С всички подобни въпроси се сблъсквате вие, журналистите, учените, и когато ги изяснят, тогава ще попаднат в енциклопедията. Да, спорна информация. По-трайна. Хипотези не се дават. Дават се просто научно доказани неща. И в крайна сметка, колко време ви отне? Ние в началото започнахме така... Дългогодишен труд. Разговор. Ами 10 години поне. 10 години? Да. И последните две години... Ние стъпваме върху информация, която така или иначе не се променя през годините. Голяма част от информация за България, например, природата не се променя коренно. Така че ние стъпваме на информация, която трябва да допълним, усъвременим. Но това допълнение, усъвременение е много голямо. Всеки един раздел, то се развива, особено в икономически и политически живот, се развива много бързо нещата. За 10 години... Понякога се откриват нови неща, дори и в много трайни за нас, на пръв поглед, неща. И това ни отнема наистина... До нас е... Добре, когато стигнете до нещо, което така... Знаете, че трябва да влезе вътре, но нямате достатъчно доказателства. Въобще процеса на филтрация, мисля, че е най-болезнения в работата. Като учени. Кое да влезе и кое да не влезе? Не се поддавате, вие сте хора също. Така е, но това е и труда на енциклопедиста. Кое всъщност отделя емоцията от... Професионализма. Това е само наука. Професионализъм. Книгата сама го иска. И имаме определени критерии, по които трябва да влезе дадена информация или не. Като тези критерии за различните енциклопедии са различни в зависимост от обема, в зависимост от типа издания, който се подготвя. Много ви благодарим, скъпи дами. Беше изключително интересно да разговаряме с вас. Ние сега, преди да си кажем довиждане за днес, ще завършим. Казваме си направо, няма да пускаме песен на Маргарита Хранова. Пускаме песен, мъкнете сега в слушалката, за да си кажем думичките, преди да се разделим и преди да си кажем чао, едно изпълнение на Маргарита Хранова, което е... Очакване. Дали си ти един от тях? Дали съм на август смуглото лице, аз виждам твоя поглед, момче, тук и там. За кой ли път ще питам вълните, те, дали те познават, дали те познават? Беше всичко от нас за днес. Маргарита Хранова, изпращаме ви. Часът е точно и аз вече не знам колко, но това беше. 3 часа минаха, докато штракнем с пръсти. Утре ви очакваме отново, веднага след новините в 9. Мария, Дими Стоянович и аз, Стефан Щерев. Лято с БНТ. Довиждане. До утре.